Не се намираше там, където показваше индикатора за маса, а зад тази точка. Когато Алис показа образа на екрана, Рой не повярва на очите си. Приличаше на огряна от слънце вълшебна страна, цялата в трева, дървета и различни растения, с няколко малки сгради, с меки органични форми, но целият пейзаж приличаше на парче от такава картина, издигнато и моделирано от игри в тополог. Астероидът беше малък. Прекалено малък, за да задържи атмосферния пласт, който Рой виждаше около него, или пък синьото езеро, което блестеше от Като топка глина за моделиране с глъбнатини и издатини по повърхността, с малка тревисто-зелена сфера, която се носеше в дупката и от която растеше самотно дърво. Сферата се виждаше съвсем ясно. Трябва да беше огромна. А цялата отсамна страна на структурата бе огряна от слънчева светлина. Откъде ли идваше? Приближаваме се. Алис беше напрегната, но в гласа й не се усещаха сълзи. Бързо се бе възстановила. Какво ще правим сега? Ще се приземим сами или ще чакаме той да ни приземи? По-добре да включа двигателя, отвърна тя. Гравитационният му генератор може да предизвика бури в онази изкуствена атмосфера. Рой не я попита откъде знае. Тя предполагаше, разбира се. А оръжията, рече той ръцете й замръзнаха на клавишите. Той няма, не знам. Троздейл се замисли над въпроса. И така изпусна възможността си. Когато се събуди, помисли, че е на земята. Ярка слънчева светлина, синьо небе, гаделичка не на трева по гърба и краката му, полъх, шумолене и мирис на студен, опрашен ветрец. Дали пък сега не бе изоставен в някой друг национален парк? Той се претърколи на страни и видя Бренан. Бренан седеше на тревата и го наблюдаваше обгърнал възлестите си колене. Беше облечен само с дълга жилетка, цялата в джобове. Големи джобове, малки джобове, гайки за инструменти, джобове върху джобове и в джобове. И повечето от тях бяха пълни. Трябва да носеше инструменти, колкото собственото си тегло. Там, където жилетката не покриваше тялото му, кожата на Бренан бе цялата на широки, кафяви гънки приличаше на пакската мумия в Смитсановия институт, но беше по-едър и още по-грозен. Изпъкналите брадичка и чело разваляха плавните линии на пакската глава. Очите му бяха кафяви, замислени и човешки. Здрасти, Рой, каза той. Рой конвулсивно седна изправен. Там беше Алис, легнала по гръб с затворени очи. Още носеше костюма си под налягане, но качулката й беше свалена. Там беше и корабът, Легнал покорем върху. Върху. Зави му се свят. Тя ще се оправи, казваше Бренан. Гласът му беше сух, леко неземен. Ти също. Не исках да се появите с плъмтящо оръжие. Тази екосистема не се поддържа лесно. Рой отново вдигна очи. Погледът му се плъзна нагоре по заобления зелен склон, до мястото, където се носеше една невероятна маса, готова да падне отгоре им. Покрит с трева, сфероид, с самотно гигантско дърво което растеше от едната му страна. Корабът лежеше до ствола му. Той също би трябвало да падне. Алис Джордан седна изправена. Рой се зачуди дали ще изпадне в паника, но тя огледа за миг Бренан чудовището. А после каза, значи се оказахме прави. Съвсем близо до истината. Съгласи се Бренан. Обаче нямаше да намерите нищо на Персефона. И сега сме заловени. Горчиво рече тя. Не, вие сте гости. Изражението й не се промени. Мислите, че си играя на ефемизми? Не, когато си тръгна, ще ви подаря това място. Работата ми тук е почти завършена. Ще трябва да ви инструктирам как да не се убиете, като натискате неправилните копчета и ще ви дам документацията на Кобот. Ще имаме време за това. Ще го подари. Рой си помисли, че е изолиран тук, недостъпно далеч от дома. Един доста приятен затвор да не би Бренан да си мислеше, че е създал нова райска градина, но той продължаваше да говори. Разбира се, имам свой собствен кораб. Ще ви оставя вашия. Вие разумно спестихте горивото. Ще станеш много богат от това, Рой. Вие също, госпожице. Алис Джордан, рече тя. Приемаше го спокойно, но изглежда не знаеше какво да прави с ръцете си. Те трепереха. Наричайте ме Джак или Бренан, или Бренан чудовището. Не съм уверен, че още нося името, с което съм роден. Рой каза само една дума. Защо? Бренан разбра. Защото работата ми тук е свършена. Какво мислиш, че правят тук 220 години? Използваш генерирана гравитация като вид изкуство? Отвърна Алис. Да, но предимно наблюдавах за високоенергийни литиеви радикали в стрелец. Той ги погледна през маската на лицето си. Не съм потаен. Опитвам се да ви обясня това, за да не сте толкова нервни. Тук имах цел. През миналите няколко седмици открих онова, което търсех. Скоро ще си тръгна. Никога не съм мислил, че ще им трябва толкова време. На кого? На паките. Дайте да видим. Трябва подробно да сте проучили инцидента с вспок, иначе нямаше да стигнете толкова далече. Сещали ли сте се да се запитате какво биха направили бездетните протектори на пак след заминаването на Вспок. Очевидно, не бяха. Аз се сетих. В Спок е създал на пак космическа промишленост. Открил е как да отглежда дърво на живота в световете от галактическите ръкави. Построил е кораб, който е функционирал, доколкото някой пак би могъл да го засече. Какво следва? Всички онези бездетни протектори, търсещи си мисия в живота. Космическа промишленост за на кораби, предназначени за една цел. Нещо би могло да се случи с Спок. Инцидент или пък да загуби желанието си за живот, но средата на пътя насам. Тогава Рой разбра. Биха пратили друг кораб. Точно това и са направили. Даже да е стигнал до тук, в спок би имал нужда от помощ за претърсването на пространство с радиус 30 светлинни години. Който и да го последва, не би тръгнал право към Слънцето, защото в спок би го претърсил, докато другият стигне до тук. Би се насочил настрани от очевидния район на действие на Вспок реших, че това ще ми даде още няколко години, рече Бренан. Мислех си, че ще пратят друг кораб, почти незабавно. Страхувах се, че няма да съм готов. Защо им е трябвало толкова много време? Не знам. Бренан издаде звук, като признаване на вина. По-тежко товарно отделение, може би. Гледачи с преустановена жизнена дейност, в случай, че сме измрели за тези 2,5 милиона години. Каза, че си наблюдавал. Рече Алис. Да. Едно Слънце не изгаря гориво съвсем като босардов реактивен таран. Има свиване и страшно много топлина. После газът се разпространява в космоса, още докато се топи. Босардовият реактивен таран ще изхвърля много особени вещества високоенергиен водород и хелии, литиеви радикали, някои борати, даже литиев хидрид, което по принцип е химически невъзможно. При забавяне на скоростта, всички те се отделят във високо енергиен поток, почти със скоростта на светлината. Корабът на Вспук работеше по този начин и аз не очаквах да имат проблеми с конструкцията му. Не само защото работеше, а и защото беше най-добрият, който можеха да направят. Когато си умен като пак, има само един верен отговор за дадена група средства. Чудех се дали не се е случило нещо с техниката им след заминаването на Вспук. Нещо като, например, война. Той се замисли. Във всеки случай, открих особени вещества в стрелец. Нещо се приближава. Колко кораба? С ужас попита Рой. Един, разбира се. Всъщност, не съм получил образа му, но биха пратили втори кораб, веднага щом го построят. Защо да чакат и може би друг след него, а после още един? Ще ги търся от тук, докато телескопът ми е още настроен. После какво? После ще унищожа всички кораби. Просто така непрекъснато ми реагират така, каза Бренан с известна горчивина. Виж, ако един пак знае как изглежда човешката раса, то би се опитал да ни унищожи. Какво трябва да направя? Да му пратя съобщение да поискам примирие. Дори само тази информация ще му каже достатъчно. Можеш да го убедиш, че си в спок, предложи Алис. Навярно бих могъл. А после какво? Той би спрял да се храни, разбира се. Но първо би поискал да ни предаде кораба си никога не би повярвал, че вече сме развили технология за производство на изкуствени монополюси. Корабът му би бил втори по рода си в тази система, а на нас би могъл да ни трябва Италия в Окис. Хъма, хъма, имитира я Бренан. Да не мислиш, че ми харесва идеята да убия някой, който е дошъл от 31 000 светлинни години, за да ни спаси от самите нас, обмислям този въпрос от много дълго време. Друг отговор няма. Но не позволявайте на това да ви спре. Бренън се изправи, помислете си. Докато го правите, можете и да разгледате коболт. Накрая ще бъде ваш. Всички опасни неща са зад врати. Поиграйте на топка, поплувайте там, където намерите вода, поиграйте голф, ако искате. Но не яжте нищо и не отваряйте никакви врати. Рой, разкажи легендата за синята брада. Бренън посочи към един нисък хълм натам и през градината ще стигнете до моята лаборатория. Ще бъда там, когато ви потрябвам. Забавлявайте се. И тръгна, не бавно, а ти чешком. Те се спогледаха. Мислиш ли, че не лъже? Попита Алис. Надявам се, отвърна Рой. Генерирана гравитация. А и това място. Коболт. С гравитационни генератори можем да го преместим в Слънчевата система и да го използваме като Дисниленд. Какво искаше да каже с тази синя брада? Искаше да каже. Наистина не отваряйте нито една врата. Аха! Като се имаше предвид неограниченият избор от посоки, те решиха да последват Бренан през хълма. Не го забелязаха повече. Коболт имаше остро очертания хоризонт на всеки малък астероид, поне от външната крива на тороида. Но откриха градината. Имаше плодни дравчета. Орехи, и зеленчукови лехи във всички фази на цъфтеж. Рой извади един морков и се върна назад в спомените си. Заедно с няколко братовчеди, всички около 10 годишни, се разхождаха с благородната стел в малката зеленчукова градина на имението й. Вадеха моркови, миеха ги под един кран, пусна моркова на земята без да го опита. Заедно с Алис се разхождаха под портокаловите дървета без да ги докосват. Във вълшебната страна, човек не пренебрегва с лека ръка заповедта на местния магиосник. Особено след като Рой не бе сигурен, че Бренан разбира силата на изкушението да не се подчинят. Катеричка скокна към едно дърво, щом се приближиха. Заек ги гледаше от леха с цвекло. «Напомня ми на затворническия астероид», рече Алис. «Напомня ми за Калифорния», отвърна Рой. Освен начина на извиване на гравитацията. Чудя се, дали съм бил тук преди. Тя го погледна. Спомняш ли си нещо? Абсолютно нищо. Всичко е толкова странно. Бренан изобщо не спомена за отвличанията, нали? Не. Той може да си мисли, че не е необходимо. Трябва да сме разбрали всичко, щом сме тук. Ако Бренан разсъждава напълно логично, той би трябвало да се държи така, сякаш вече сме разговаряли за всичко. Зад градината виждаха най-високата кула на средновековен замък от тази перспектива изглеждаше почти настрани. Лабораторията на Бренан, несъмнено. Те го погледнаха, после се обърнаха обратно. Земята ставаше все по-дива, превръщаше се в калифорнийски гасталак. Видяха лисица, земни катерици, даже дива котка. Беше пълно с диви животни, като в парк, ако не се броеше начина, по който се извиваше. На вътрешната крива на тороида те застанаха под тревистата сфера, и погледнаха нагоре към кораба си. Огромното дърво насочваше клоните си към тях. Почти мога да докосна онези клони, рече Рой. Мога да се спусна долу. Няма значение. Погледни натам, посочи тя около кривата. Там, където сочеше, течеше поток и имаше водопад, който падаше нагоре от средата, от по-голямата част на Коболт към тревистата сфера. Да, можем да стигнем до кораба, ако решим да използваме водопада. Бренан трябва да има начин да се качва от тук до там. Нали каза, поплувайте във всяка вода, която откриете. Но аз не мога да плувам. Ти ще трябва да го направиш, рече Алис. Добре, хайде. Отначало водата беше ледено студена. Слънчевата светлина се отразяваше ослепително от потока и Рой отново се зачуди. Слънцето над главата му беше горещо и ярко. Но те щяха да забележат атомен реактор с такава големина. Алис гледаше надолу към него от брега. Сигурен ли си, че искаш да го направиш? Съвсем сигурен. Той се засмя. Отчасти, защото трепереше. Ако изпадна в беда, извикай Бренан. Какво искаш от кораба? Дрехи. Беше гола под прозрачния костюм под налягане. Непрекъснато искам да се прикрия с ръцете си. От Бренан. Зная, Бренан е безполов. Въпреки това. Оръжие, попита той. Няма смисъл. Тя се поколеба. Опитах се да измисля някакъв начин да проверим онова, което ни каза Бренан. На кораба няма никакви инструменти, които да ни свършат работа. Все пак, може да се опиташ да насочиш предупредителния лъч за слънчева буря към стрелец. Рой заплува към водопада. Не се чуваха обичайните звуци на необоздана вода. Не можеше да е толкова опасно, колкото би трябвало. Нещо докосна глезена му. Той се дръпна и погледна надолу. Във водата проблясна сребриста форма до крака му се беше доприяла риба. Не му се бе случвало никога преди. Стигна до мястото, където водата падаше нагоре. Той си почина, като повървява водата и я остави да го поеме. Последва миг на загуба на ориентация, а сетне, намираше се в бавно течащ поток. Алис загрижено го наблюдаваше. Беше застанала хоризонтално от на отвесна скала. Теченията покрай краката му го накараха да се очуди. Той се гмурна във въртопа, и излезе от другата страна на потока, а после се обърна назад. Отново се гмурна и се остави на течението, което го изхвърли върху зелена топка в бъбрековиден басейн. Корабът беше само на няколко метра. Рой излезе от водата със смях. Поток, който на два пъти течеше през въздуха. Корабният предупредителен лъч за слънчева буря не показа никакви признаци на смущение в стрелец. Не доказа нищо. Рой не знаеше колко усилия са нужни, за да нагласи уреда. Той събра дрехи за двама им в друг костюм под налягане и прибави две упаковки готова храна, защото беше гладен. Занесе ги в запечатания костюм. Изобщо не погледна към оръжието. Откриха ми убилосова шина с размери 12 на 2 метра, направена от някакъв сребрист метал, която висеше почти хоризонтално във въздуха. Само част от ръба й беше забит в голата пръст. Разглеждаха я известно време, а после Алис. И я изпробва. Гравитацията беше вертикална на повърхността. Алис обиколи външната част, превъзмогна извивката с главата надолу и се върна по вътрешната. Накрая скочи долу с вдигнати за аплодисменти ръце. Имаше миниатюрно игрище за голф. Изглеждаше абсурдно лесно, докато Рой не взе стик от една поставка и не опита. Нанесе няколко удара. Топката очертаваше странни криви във въздуха, понякога отскачаше по-високо, отколкото бе паднала а веднъж се върна обратно към главата му с такава сила, с каквато я беше ударил. Игра си достатъчно дълго, за да разбере, че гравитационните полета се променят всяка минута и накрая се отказа. Намериха езерце с лилии и изводни скулптури, нежни фигури, които се издигаха и изливаха от повърхността. Най-подробната фигура представляваше голяма скулптурна глава в центъра на езерото. Тя се променяше, докато я наблюдаваха. От твърдото лице и издутия череп на Бренан чудовището до. Струва ми се, че и това трябва да е Бренан, рече Алис. До четвъртито лице с дълбоко разположени очи, права коса в поясарска гребеновидна прическа и замислено изражение, сякаш мъжът си припомняше някакво древно зло. Устните се изкривиха в внезапна усмивка и лицето започна да се топи. Коболт се бе завъртял. Когато се върнаха при замъка, в този район вече се бе спуснал сумрак той се издигаше от земята, постройка от грубо издялани, тъмни каменни блокове, с прозорци, представляващи вертикални разрези и огромна дървена порта, построена за гиганти. Замъкът на Франкенштейн, каза Рой. Брена не запази от чувството си за хумор. Трябва да го имаме предвид, което значи, че разказът му може да е преувеличен. Рой свира мене. Какво можем да направим? Трябваше да използва и двете си ръце, за да натисне дръжката на огромната порта, а после двамата заедно да я е бутнат, за да се отвори. Завим се свят. Стояха в края на обширно открито пространство. Цялото представляваше лабиринт от стълби, площадки и още стълби. През отворените врати можеха да зърнат градини. Безброй безлични марионетки се изкачваха, слизаха, стояха по площадките и се разхождаха из градините. Но стояха под всевъзможни ягли две трети от площадките бяха вертикални. Същото се отнасяше и за градините. Марионетки стояха безразлично на вертикални площадки, две от тях се качваха по стъпалата на стълба в една и съща посока, като едната вървеше нагоре, а другата надолу. Гласът на Брена ни и отекна някъде над тях. Здравейте, качвайте се. Познахте ли го? Никой от тях не отговори. Относителността на Ашър. Това е само олицетворение на целия куболт. Мислех си да направя Мадоната от Порт Лигат, но нямаше място. За Бога, прошепна Рой. После извика: А не си ли се сетил да направиш Мадоната от Порт Лигат в Порт Лигат? Естествено, дойде жизнерадостният отговор. Но щеше да оплаши много хора. Не исках да предизвиквам такова вълнение. Дори не трябваше да правя онзи дубликат на Стоунхенч. Не само, че открихме Вандервекен, прошепна Алис намерихме самия файнъгъл. Рой се засмя. Качвайте се горе, изрева Бренан. Така ще си спестим викането. Не се тревожете за гравитацията. Тя се настройва. Когато стигнаха върха на кулата, вече се бяха изтощили. Относителността на Ашър завършваше в спираловидна стълба, която сякаш продължаваше безконечно покрай прорези на прозорци, предназначени за стрелба с лък. Помещението на върха беше тъмно и отворено към небето. По на Бренан покривът и страните му изглеждаха като разбити от камъни и стреляни с катапулти. Но небето не беше небето на земята. Там блестяха слънца, дяволски ярки и ужасяващо близки. Бренан се извърна от пулта за управление. Стена с уреди, висока метър и 82, и широка 3 метра и половина, осеяна с лампички, лостове и екрани. На бледата светлина на слънцата той приличаше на някой древен лут учен, плешив и обезобразен, преследващ познание на всяка цена за себе си и за света. Алис още се взираше в промененото небе, но Рой се поклони ниско и каза. Мерлин, кралят повелява да се явиш. Бренан се озъби. Кажи на стария бухал, че не мога да му направя повече злато, докато не пристигнат нови доставки от Нортъмбърланд. Междувременно харесва ли ви телескопа ми, цялото небели. Попита Алис. Легни долу, Алис. Ще си изкривиш врата в това положение. Това е гравитационна леща. Той долови объркването й. Нали знаеш, че гравитационните полета изкривяват светлината? Добре. Мога да създам поле, което изкривява светлината в фокус. То е лещо видно, оформено е като кърваво-червена чинийка. Именно така получавам слънчевата си светлина. Слънцето се вижда през гравитационната леща с разпръснат компонент за да се получи синьо небе. Един от резултатите е, че лещата, която разпръсква светлината, се обръща, за да можеш да виждаш коболт, докато си точно отгоре му. Рой вдигна поглед към горящите близо слънца. Получава се страхотен ефект. Това е стрелец, посоката на галактическия център. Още не съм открил онзи проклет кораб, но допринася за красивите светлини, нали? Бренан докосна някакво копче и небето се плъзна покрай тях, сякаш бяха в кораб, по-бърз от светлината, който се движеше през сферичен грост. Какво ще стане, когато го откриеш? Попита Рой. Вече ти казах. Разигравал съм го в ума си стотици пъти. Сякаш съм го преживявал по-рано, по всички възможни начини. Моят кораб е двойник на онзи, който използва в спок, с изключение на някои подобрения. Мога да постигна огромно ускорение, а в товарното отделение разполагам с оръжие, резултат на 200 годишни разработки. Все пак си мисля, знам. Отчасти е моя заслуга, че не сте водили войни толкова време. Така че сте станали меки и това ви прави по-симпатични, Бог да ви поживи. Но това е военно положение. Нима, какво знаеш за паките? Рой не отговори. В момента насам идва пакски кораб. Ако въпросният пак някога разбере истината за нас, ще се опита да ни унищожи. Може и да успее, послушай ме, като ти го казвам по дяволите. Аз съм единственият човек, който е в състояние да го разбере. Рой се ядоса. Това вече беше арогантност. Тогава къде е той, о, всезнаещи Бренан? Друг би се поколебал от притеснение. Но не и Бренан. Още не знам. Къде би трябвало да бъде? На път за Алфа Центавър. Според силата на сигнала. Бренан нагласи нещо и небето се развълнува покрай тях, наситено със светлини. Рой премига, като се бореше с замайването. Звездите рязко замръзнаха. Там, по средата. Оттам ли идват твоите особени вещества? Повече или по-малко? Източникът не е в една точка. А защо Алфа Центавър? Защото в Спок би се насочил почти в противоположната посока. Повечето от съседните жълти джуджета са от едната страна на Слънцето. Слънцата на Центавър са изключение. Значи този втори пак би търсил и системата на Центавър, и ако не намери Вундерланд, би се насочил в посока, обратна на Слънцето. Така предполагам, рече Бренан, но посоката на отделените от него газове показва, че идва точно насам. Затова трябва да приема, че е наблюдавал в спук да тръгва от тук. Наистина пратих кораба му към Вундерланд. Трябва да приема, че това не го е заблудило. Ако в спук не е тръгнал от тук, другият може да е открил каквото е търсил. Така че пак номер две идва насам. И къде трябва да е в момента, небето отново се развълнува. Ярки слънца се засенчваха от малки слънца, неясно осветен газ и прашни облаци. Панорама на Вселената, която прелетя покрай тях и спря. Там не го виждам. И аз, значи не си го открил. Още ли твърдиш, че разбираш паките? Да, не се поколеба Бренан. Откакто го беше срещнал, Ройтрусдейл го бе видял да се колебае само веднъж. Ако правят нещо неочаквано, то е поради промяната в средата им. Изведнъж Али се обади. Възможно ли е да има много кораби? Не. Защо им е на паките да ни пращат флота? Не знам. Но би трябвало да са доста по-далеч, отколкото ти предполагаш, според плътността на твоите особени вещества. И да се откриват по-трудно, каза тя. Беше седнала с кръстосани крака на пода, отметнала назад глава, за да вижда звездите. Бренан като че ли не слушаше, работеше с пулта на телескопа. Но тя продължи. Отделените газове би трябвало да са по-неясни, а ако са по-далеч, биха се движили по-бързо, нали, би откривал частици на по-висока скорост. Не, и ако имат по-голям товар, възрази Бренан. Това би ги забавило. Небето се развълнува към тях и се замъгли. Но е толкова дяволски невероятно. Съответства едно единствено предположение. Моля ви, бъдете търпеливи, ще отнеме доста усилия, докато настроя точно тези полета. Звездите почти се прочистиха, после отново се замъглиха. В края на краищата, щеше да ми се наложи да направя това. Тогава всички ние ще можем да престанем да се тревожим. Замъглеността на небето се сви в твърди бели точки. Сега в полезрението нямаше гигантски слънца, но имаше неколко стотин сини точки. Всички с еднаква големина, малки, раздалечени една от друга и Рой постепенно разбра, че са разположени в хексагонален строй. Просто не мога да повярвам, рече Бренан. Прекалено много съвпадения. Така е, това е цяла флота. Рой изпита ужас и наченки на паника. Пакска флота, която идваше насам, а Бренан, протекторът на човека, не я беше очаквал. Беше вярвал на Бренан. Трябва да има и още, каза Бренан. Нататък, към галактическото ядро. Твърде далеч, за да се виждат с моите уреди. Втора вълна. Може би и трета. Тези не са ли достатъчни? Не са достатъчни, отвърна Бренан. Не разбираш ли? Нещо е станало с галактическото ядро. Това е единственото, което е в състояние да доведе толкова много кораби толкова далеч и означава, че са се евакуирали от Пакския свят. Не виждам достатъчно кораби да го правят даже при войните, които трябва да са водили, когато всички протектори са се опитвали да качат наследниците си на първите кораби. Мънички сини светлинки, на фона на небе, с прекалено ярки звезди. И всичко това от мъничките сини светлинки, Алис, разтри врата си. Какво може да е станало? Всевъзможни неща, черни дубки, блуждаещи през слънцата в ядрото, набиращи все повече и повече маса, може би близо до пак или някакъв роден в космоса живот, или пък галактическото ядро е избухнало в свръхнова. Случвало се е в други галактики. Това, което ме тревожи, е, че е трябвало да се случи сега. Не можеш ли да се сетиш за друго обяснение? Никое друго не пасва. А и не е чак такова голямо съвпадение, каквото изглежда на пръв поглед. Нетърпеливо отвърна Бренан. Вспук, е изградил най-добрата астрономическа система за хилядолетия, за да определи курса си колкото е възможно по-надалеч. След като е заминал, трябва да са търсили и да са открили нещо. Свръхнови в плътна група от по-стари Слънца. Изчезващи звезди. Места, където светлината е изкривена. И все пак е съвпадение на Файнагъл. Просто не мога да го повярвам. Може би и не искаш, рече Алис. Ти можеш да повярваш на това. Защо тук, защо идват при нас? В единствения познат, обитаем свят извън галактическото ядро. Освен това, трябва да сме имали време да открием и други. Да, Бренан се извърна да ги погледне. Гладни ли сте? Аз съм. Дълбоко в изкривяващия очите лабиринт на относителността на ъшър имаше миниатюрна кухня. От една гледна точка беше площадка, но от друга беше стена и пред нея имаше кухненски шкафове, мивка две печки и скара с реотани. Продуктите бяха натрупани до стената. Тиква, пъпеш, два заека с чупени вратове, моркови, цели на подправки. Да видим колко бързо ще можем да се справим, каза Бренан. Той се превърна в многоръка мъглявина. Рой и Алис стояха на страни от проблясващите му ръце. В едната имаше нож и се движеше с сребристи блясъци, така че морковите станаха на търкалящи се кръгчета, а зайците като че ли просто се разпаднаха на части. Рой загуби ориентация, откъснат от действителността. Онези мънички сини светлинки над кулата нямаха интуитивна връзка с флотата, свръх същества, склонни да унищожат човечеството. Тази приятна домашна картина не му помагаше. Докато боравещия с ножа извънземен готвеше вечерята, Рой Троздейл погледна през огромната порта на замъка към пейзажа, наклонен на една страна. Цялата тази храна е от отвън, нали? Попита Алис. Защо не искаше да ядем нищо? Ами, винаги съществува възможност вирусът на дървото на живота да се докопа до нещо. Готвенето го убива, макар че по принцип има съвсем слаба вероятност той да оцелее в нещо, освен ако не разпръсната ли окис в почвата. Бренън не вдигна поглед и не прекъсна работата си. Когато се освободих от земята, се сблъсках с ребуса на Файнагъл. Имаше храна но аз се нуждаех от вируса в корените на дървото на живота. Опитах се да го отгледам в различни неща – ябълки, нарове. Най-сет не вдигна очи, за да види дали го слушат. Получих вариант, който щеше да вирее в сладък картоф. Именно тогава разбрах, че мога да оцелея тук. Бренан беше подредил заека и зеленчуците като за натюрморт. Той сложи тенджерата в пеща. В кухнята ми имаше всички видове замразено сушени продукти. За щастие, обичах да се храня добре. По-късно взех семена от земята. Изобщо не се излагах на опасност. Винаги можех да си отида вкъщи. Но не ми харесваше това, което щеше да се случи с цивилизацията, ако го направих. Той се обърна. Вечеря след 15 минути. Не беше ли самотен? Попита го Алис. Бях. Бренан издърпа от пода маса. Не беше саморазгъваща се пластмаса, а дебел дървен плод, достатъчно тежък, за да изисква мускулите на Бренан хвърли поглед назад към Алис и може би разбра, че тя очаква нещо повече от този отговор. Виж, щях да бъда самотен навсякъде. Знаеш това. Не, не е така. Щеше да бъдеш добре дошъл. Бренан изглежда се отплесна. Рой, ти си бил тук по-рано. Досещаше ли се? Рой кимна. Как съм успял да изтрия точно тази част от паметта ти? Не знам. Никой не знае. Напрегна се вътрешно Рой. Най-простото нещо на света. Веднага след като те зашеметих, направих запис на мозъка ти. На цялата ти памет. Преди да те оставя в апогеите, изтрих мозъка ти изцяло, а после пуснах записа в него. По-сложно е, отколкото звучи. Процесът включва РНК памет и много сложни електрични гюлета, но не се налага да търся в паметта мястото, което искам да изтрия. Гласът на Рой беше отслабнал. Бренън, това е ужасно. Защо? защото за кратко си бил безмозъчно животно. Нямах намерение да те оставя така. Вече съм го правил 20 пъти и никога не е имало нещастен случай. Рой свира мене. Ти не разбираш. Съществувал е един нас, прекарал 4 месеца с теб. Вече го няма. Ти си го убил. Започваш да разбираш. Рой го погледна в очите. Прав беше. Ти си различен. Щеше да си самотен навсякъде. Бренан нареди масата. Донесе столове за гостите си, като се движеше със спокойствие, характерно за метър до тел. Сервира храната, като взе половината за себе си, после седна и започна да се храни с ефикасността на вълк. Правеше го чисто, но свърши много преди тях. Сега под гърдите му имаше забележима подотина. Неприятностите ме карат да огладнявам, рече той. А сега бих искал да ме извините. Не е любезно, но имам да водя война и излезе със скоростта на професионален бегач. През следващите няколко дни Рой и Алис се чувстваха като нежелани гости на съвършен домакин. Не виждаха много Бренан. Когато го мяркаха из Коболт, той се движеше ужасно бързо. Спираше да ги пита как се забавляват, да им каже за нещо, което може да са пропуснали, а после отново изчезваше ужасно бързо. Или пък го заварваха в лабораторията да нрави все по-фини настройки на телескопа си. В полето вече имаше само един кораб – който се виждаше на фона на червени джуджета и междузвездни прашни облаци. Пламък от двигател, променлива синьо-жълта хелиева светлина, блещукаща по краищата. Разговаряше с тях, но без да прекъсва работата си. Това е конфигурацията на вспок, каза им той с очевидно задоволство. Не са развалили хубавото нещо. Забелязвате ли черната точка в центъра на пламъка? По време на намаляването на скоростта се вижда първо товарното отделение то е по-голямо от това на вспок, а корабите се движат по-бавно от него на това разстояние. Не са чак толкова близо до скоростта на светлината. Ще бъдат тук след 172 или и 3 години. Добре. Добре е за мен или поне би трябвало да бъде. Първо е товарното отделение, а в него спят в замразено състояние гледачи. Уязвима конфигурация, какво ще кажете? Не и при 230 кораба срещу един. Не съм ненормален, Рой. Нямам намерение да ги нападам сам. Ще потърся помощ. Къде? В Вундерланд. Най-близо е. Какво? Не. Земята е най-близо. Бренан се огледа. Лут ли си? Даже няма да предупредя земята. Тя и поясът представляват 80% от човечеството, включително всичките ми наследници. Най-добрият им шанс е да пропуснат битката. Ако някой друг свят се сражава и загуби, пък и те могат и да не обърнат внимание на Земята за известно време. Значи ще използваш жителите на Вундерланд за примамка. Ще им кажеш ли? Не бъди глупав. Обиколиха Коболт и се опитаха да се държат на страна от Бренан. Случваше се да ги среща неочаквано, докато тича около някоя скала или горичка, вечно забързан или в бойна готовност, не им каза коя от двете възможности е вярната винаги носеше онази жилетка. Нямаше нужда от свян, нямаше нужда от закрила от стихиите, но имаше нужда от джобовете. Доколкото знаеше Рой, и в жилетката имаше защита. Сгаваем костюм под налягане, да речем, в някой от по-големите джобове. Веднъж ги завари до заоблените колиби. Той ги въведе в една херметична камера и им показа нещо зад стъклената вътрешна стена. Носеше се в огромна скална кухина сребриста сфера с диаметър 2,5 метра, лъскава като огледало. Необходимо е страшно придирчиви гравитационно поле, за да я държа там, каза Бренан. Състои се най-вече от неутрони. Рой подсвирна. Няма ли да е нестабилна? Прекалено е малка. Разбира се, че би била, ако не беше в стаза поле. Направих я под налягане, после пуснах стаза полето около нея, преди да се взриви пред лицето ми. Сега има повече материя отгоре й. Можете ли да повярвате в повърхност на гравитация 8 милиона G? Предполагам, че да. Неутроният беше толкова плътен, колкото можеше да бъде материята. Неутроните се сгъстяват един до друг под налягане, по-голямо от онова в центъра на повечето звезди. Единствено, хипермаса можеше да е по-плътна, а хипермасата вече не е материя, само източник на гравитация. Мислех си да я оставя тук за примамка, в случай че някой пакски кораб мине покрай мен. Сега вече са прекалено много. Не мога да ги оставя да намерят коболт. Имаш намерение да разрушиш коболт ли? Трябва да го направя. Понякога си готвеха сами, като избягваха картофите, според инструкциите на Бренан. Друг път им готвеше той. За слепяващата му скорост никога не изглеждаше при но той не оставаше да поговори с тях, след като привършеше с храната. Ставаше по-тежък, но изглежда наедряваха само мускулите му, а огромните възлести стави все още му придаваха вид на скелет. Беше винаги любезен. Никога не им говореше от високо. Отнася се с нас като скотенца, каза Алис. Заед е, но се грижи да сме нахранени, а понякога спира да ни почеше зад ушите. Не е по негова вина. Не можем да му помогнем с нищо. Иска ми се там да имаше нещо. На мен също. Тя легна на тревата под топлото слънце, което бе придобило странен цвят. Бренан бе извадил разпръскващия компонент от гравитационната леща, който показваше Слънцето. Светлината се смесваше с зрението му. Небето сега беше черно. Слънцето бе по-голямо и по-неясно. Не би могло да изгори човешко око. Беше спрял въртенето на Кобулт, за да му е по-лесно да настройва съставните гравитационни полета. Сега винаги имаше вятър. Той свистеше в постоянната нощ покрай лабораторията на Бренан и охлаждаше обедната жега от тази страна на тревистата сфера. Растенията още не бяха започнали да загиват, но и това щеше да стане. 170 години. Даже няма да разберем как е завършило всичко това, рече Алис. Бихме могли да живеем толкова дълго. Предполагам. Бренан сигурно има повече вирус от дърво на живота, отколкото му е нужен. Когато тя потръпна, Рой се засмя. Алис седна изправена. Скоро ще трябва да тръгваме. Погледни. Във водопада подскачаше глава. Една ръка се показа и им махна. После Бренан заплува към тях през езерото, а ръцете му се въртяха като перки. Трябваше да плувам като луд, рече той. По-тежък съм от водата. Как я карате? Добре. Как върви войната? Поносимо. Бренан им показа шепаш пули в запечатан пластмасов плик. Звездни карти. Почти съм готов да тръгна. Ако можех да се сетя за някакво съвсем ново оръжие, което да взема, щях да прекарам една година в създаването му. А сега ми остава само последният преглед. В кораба имаме оръжие. Можеш да ги вземеш, предложи Рой. Веднага с голяма признателност. Какво сте донесли? Ръчни лазери и пушки. Е, сигурно не тежат много. Благодаря. Бренан се насочи към езерото. Хей! Бренан се обърна. Какво има? трябва ли ти друг вид помощ? Рой се почувства глупаво. Бренан дълго го изгледа. Да, отвърна той. И запомни. Ти ме помоли. Разбира се, твърдо отвърна Рой. Усещането за в какво се въвлякох, вече му беше познато. Бих искал да дойдеш с мен. Рой спря да диша. Бренан, извика го Алис. Ако наистина ти трябва помощ, аз също съм доброволец. Съжалявам, Алис, не мога да те използвам. Тя направи опит да се сдържи. Споменах ли ти, че съм опитно Ченге? Обучена съм да се справям с оръжия, космически кораби и преследване. А освен това си и бременна. Бренън, сам безкрайно приспособим, имаше навика да пуска бомби по време на разговор, без изглежда да го разбира. Нима, може би трябваше да съм по-тактичен. Скъпа моя, можеш да очакваш щастливото събитие. Откъде знаеш? Хормоните са предизвикали някои очевидни промени. Виж, това не може да е такава изненада за теб. Трябва да си изпуснала. Изпуснала съм последната си инжекция. Довърши тя вместо него. Знам, възнамерявах да имам дете, но това беше преди да се появи тази работа с Ван Дервекен, а после е, Рой, имала съм само теб. Мислех, че всички земяни. Не, аз мога да имам деца. Откъде мислиш, че се появяват новите земяни? Щях да ти кажа, но никога. Хайде, стига си гледал толкова объркано. Тя се изправи и го прегърна. Гордея се, може ли да го осъзнае дебелата ти глава? Аз също. Той се усмихна малко на сила. Разбира се, че искаше да бъде баща. Но, но какво ще правим сега? Тя погледна тревожно, но не отговори. Положението бързо се изплъзваше от ръцете му. Бренан беше пуснал прекалено много бомби наведнъж. Рой стисна очи, сякаш това можеше да му помогне. Когато ги отвори, Бренан и Алис още го наблюдаваха. Алис беше бременна. Мънички сини светлинки. Аз, аз, аз ще отида, каза им той. Не бягам от теб, скъпа. Бързо и припряно прибави Рой. Ръцете му бяха стиснали раменете и прекалено силно. Ние носим на света дете, на същия свят, който на някакво странно съвпадение, в момента е мишена за ДД-230. Определих местоположението на втората вълна. Рече Бренан. «По дяволите! Не беше необходимо да ми го казваш!» Алис сложи длан на устата му. «Разбирам, верни ми, моряко. Мисля, че си прав». И въздухът се изпълни с мирис на горящи мостове. Стояха под клоните на огромното, самотно дърво и наблюдаваха. Бренан беше заед с някакво преносимо контролно устройство, извадено от жилетката му. Рой само гледаше. 200 годишният едноместен кораб приличаше на късо насекомо с дълго жило, товарните мрежи бяха разслани като прозрачни криле, а жилото завършваше с ултравиолетова лампа. Звукът му беше остър писък. Бренан бе прекарал цял ден, за да научи Алис да използва кораба, да се грижи за него и да го поправя. Рой не би предположил, че един ден ще е достатъчен, но щом Бренан остана доволен, а тя се справяше добре движеше се право нагоре, после зави плавно натам, където доскоро беше слънцето. Рой изпита конвулсивна припряност, чувството, че ако не направи нещо в момента, незабавно, ще се обвърже за цял живот. Но моментът отдавна беше отминал. Той само гледаше. Слънцето изглеждаше странно. Бренан си бе поиграл с гравитационната леща и я бе превърнал в система за приземяване на едноместния кораб докато Рой гледаше, слънцето се измести леко наляво и се замъгли, за да хване абсолютния център на кораба. Беше заминала. Няма да има никакви проблеми, каза Бренан. Би трябвало да направи много с този кораб. Той не е просто останка. Има историческа стойност, а освен това направих някои любопитни променив. Разбира се, прекъсна го Рой. Той видя, че тревата загива, а листата на дървото пожълтяват. Бренан бе пресушил езерото и сега, то беше плитко море от кал. Кобалт вече бе загубил вълшебството си. Бренан го потупа на рамото. Хайде! Той влезе в това, което по-рано бе езеро. Рой го последва и потрепери. Студената кал се плъзна между пръстите на краката му. Бренан се наведе, бръкна дълбоко в тинята и се изправи. Една метална врата се отвори с засмукващ звук. Врата на херметична камера. Сега всичко се случваше изключително бързо. Херметичната камера, водеше в тясно контролно помещение с две аварийни кресла и екран с 360 градусов диапазон на виждане над пулт за управление, подобен на този във всеки космически кораб. Ако искаш, използвай ремаците, каза Бренан. Ако сега се блъснем, така или иначе ще сме мъртви. Не трябва ли да знае нещо? Не. Можеш да разглеждаш кораба колкото си искаш, след като тръгнем. По дяволите ще имаш цяла година на разположение. Защо бързаш толкова? Бренън го погледна отстрани. Имай милост, Рой. Тук съм вече повече време, отколкото е живяла твоята благородна стел. Той активира екрана. Носеха се в огромната скална кухина. Бренън натисна един бутон. Коболт рязко се отдалечи. Давам начален старт. Поясни Бренън. Натискат ще е два пъти по скоростта. Добре. Коболт забави отдалечаването си, спря. А после се приближи като юмрук на някой бок на войната. Рой и Стена минаха през отвора за миг, а пред тях беше черният космос. Рой обърна креслото си, за да вижда назад, но коболт вече бе изчезнал. Слънцето беше само звезда сред други звезди. "Нека го увеличим", каза Бренан. Слънцето стана много по-голямо. Гледката се разрастваше в една правоъгълна част на екрана. Виждаше се и отдалечаващият се коболт увеличението отново нарасна и Коболт изпълни екрана. Бренън натисна един червен бутон. Коболт започна да се свива в себе си, сякаш го смачкваше невидима ръка. Скалата се разби и заблестя в горещо жълто. Рой изпита гадене в душата и стомаха си. Сякаш някой бомбардираше Дисниленд. Какво ще правим? Попита той. Ще изключим гравитационните генератори. Не мога да ги оставя да ги открият паките колкото повече време им отнеме, за да открият артефакти около Слънцето, толкова по-добре за нас. Коболт беше горещо жълт, топеше се и се смаляваше. Когато истине, ще е на практика неоткриваем. Сега Коболт беше ослепително бяла точка. Какво следва после? В продължение на година, два месеца и шест дни. Нищо. Искаш ли да разгледаш кораба? Нищо ли? Имам предвид, че през това време няма да ускоряваме. Виж, пръстите на Бренан пробляснаха върху пулта за управление. Екранът се подчини и показа триизмерна карта на Слънцето и района му на разстояние 25 светлинни години. Ние сме тук, до Слънцето. На път сме за тук. Онази точка е точно между Алфа Центавър и звездата на Ван Маанен. Когато запалим пакския кораб, ще се насочим директно към пакската флота. Няма да могат да разберат скоростта ни, без да знаят скоростта на отделените газове и изобщо няма да знаят напречния ни компонент. Ще трябва да приемат, че се движа от звездата на Ван Манен към Алфа Центавър. Не искам да ги насочвам обратно към Слънцето. Има логика. Неохотно призна Рой. Хайде да се разходим, предложи Бренан. По-късно можем да навлезем в подробностите. Искам да се научиш да управляваш този кораб, ако нещо се случи с мен. Бренан го бе нарекал летящия холандец. Макар, че в него имаше кораби, той едва ли беше такъв. Ако предпочиташ, бих могъл да заявя, че плаваме. Жизнерадостно каза Бренан. Има приливи и отливи, фотонни ветрове и прашни плитчини, които могат да ни разбият. Но ти свърши с цялото управление още на тръгване. Естествено, но ако трябва, бих могъл да завъртя някое светлинно платно. Не ми се иска. Това би ни направило по-забележими. Летящия холандец беше скална основна маса, предимно куха. Три огромни кухини съдържаха компонентите на Босардов реактивен таран в пакски стил. Бренан го бе нарекал «протектор». В друга кухина се намираше товарният кораб на Рой Останалите кухини бяха стай. Имаше хидропонна градина. Това е извън границите, каза Бренан. Дърво на живота. Никога не влиза и тук. Имаше стая за упражнения. Бренан прекара известно време, за да покаже на Рой как да настройва машините за развиване на мускулите на гледача. На борда на летящия холандец, гравитацията беше почти нула и двамата трябваше да се упражняват. Имаше работилница за машини. Имаше телескоп. Голям, но обикновен. От сега нататък не искам да използвам гравитационни генератори. Искам да приличаме на скала. По-късно ще приличаме на пакски кораб. Рой си помисли, че това не бе необходимо ще минат половината от 173 години, преди пъките да открият някаква следа от това, което правим сега. Може би, там беше и протектор. През първите няколко седмици от пътуването не правиха почти нищо, освен да обучават Рой Трусдейл да управлява кораба. Той научи разликите между кораба на Вспук и този на Бренан. Не знам колко дълго ще искаме да запазим камуфлажа, каза му Бренан. Може би известно време. Може би завинаги. Зависи. Така че Бренън превърна контролната кабина в зала за обучение, като свърза сензори с контролните системи и вкара енергия отвън. Рой се научи да поддържа постоянно ускорение 9 към 2 G, научи се да засенчва полетата, за да замъгли малко отделените газове. Двигателят на Вспок не беше настроен толкова прецизно като този на Бренън, поради 31 000 светлинни години на пътуването му. Контролната кабина беше много по-голяма, отколкото бе очаквал брой. В спук не е имал толкова много пространство, нали? Не. В спук трябваше да носи храна, въздух и инсталация за рециклиране за около хиляда години. А аз – не. И все пак ще ни е тясно, но ще се забавляваме. В спук не разполагаше и с нашата компютърна технология или поне не я използваше. Чудя се защо. Един пак не би разбрал необходимостта от това да използва машина, която да мисли вместо него. Той вече мисли твърде добре и това му харесва прекалено много. Вътрешността на капковидното товарно отделение изобщо не приличаше на онази в извънземния кораб, пристигнал в слънчевата система преди два века. Товарът му беше смърт. От него можеха да излизат тежки позиционни реактивни двигатели и бе в състояние да води сражение самостоятелно. Дългата му ос представляваше рентгенов лазер, една дебела тръба – успоредна на лазера, можеше да генерира насочено магнитно поле. Тя може да отблъсква полетата в основание на монополюси Босардов реактивен таран. Разбира се, това може да не му навреди достатъчно, ако не си разчел точно времето. Когато Рой се научи да го използва, а това отне време, защото не знаеше нищо за теорията на полето, Бренън започна упражненията по въпроса кога. В този момент Рой се разбунтува. Последните два месеца не бяха особено приятни. Рой отново ходеше на училище, единствен ученик на редовен учител, от когото не можеше да избяга. Не му харесваше отново да е дете. Липсваха му откритите пространства на земята. Липсваше му Алис. По дяволите липсваха му жените. А това щеше да продължи пет години. Пет години и остатъка от живота му на Вундерланд. Нямаше особено добра представа за Вундерланд, но знаеше, че населението му е малко и разпръснато, а равнището на техническото му развитие, съвсем съответстващо, пасторален рай, вероятно, прелесно място, където човек да прекара живота си, докато не пристигнеше Бренан. Тогава Вундерланд щеше да заживее на военна основа. Пакската флота е на разстояние от 173 години, отбеляза той. Ще пристигнем на Вундерланд след 5 години. Какво те кара да мислиш, че ти трябва артилерист? Какво правя аз тук, в края на краищата? Бренан се подпря на ръба на ракетното урадие. Можеш да кажеш, че съм се научил малко на скромност. Някога възнамерявах да търся пакска флота, но не го направих. Просто вероятността беше прекалено малка. Е, вече не рискувам. За какъв риск става дума? Ние знаем къде е пакската флота. Не исках да те тревожа. Войната ще бъде дълга. Да ме тревожиш. Та аз съм отекчен. Добре, да се върнем малко назад, рече Бренан знаем къде е първата флота и колко е голяма. Втората ще пристигне след още 300 години. Всичко, което съм открил от нея, е само случайен източник на същите онези отделени газове на разстояние от центъра на първата флота. Движи се малко по-бързо и не следва директно зад първата флота. Това ще им коства прекалено много гориво. Колко е голяма? По-малка е, около 150 кораба, ако се предположи, че не са променили конструкцията, което е възможно. Не мога да кажа. Има ли трета флота? И да има, никога няма да я открия. Наложило им се е да търсят нови ресурси, за да построят втората. Вероятно е трябвало да копаят труда в светове в съседни системи и да строят корабите там. Колко време ще им е нужно, за да построят трета флота? Ако я има, тя е прекалено далеч за мен. Но въпросът е, че трябва да има последна флота. И какво от това? Предполагам, че когато е тръгнала последната флота, втората, третата или четвъртата, няма значение. Някои протектори са останали там. Приемаме, че това са били онези, които не са имали наследници. Останали са отчасти, за да спестят място на корабите и отчасти, защото са можели да свършат известна работа на пак. На един празен свят? Каква? биха могли да построят разузнавателна флота. Не за пръв път Рой се тревожеше за здравия разум на Бренън, промените в физиологията му, плюс 22-те десетилетия самота. Но ако Бренън беше луд, той бе прекалено умен, за да се предаде. Рой меко отбеляза, но твоята разузнавателна флота би била поне на 500 години зад останалите. Звучи глупаво, нали? Но те са свободни да експериментират. Не им се налага да използват изпитана конструкция, защото рискуват само себе си. Не им трябва товарно отделение. Биха могли да понесат цялото пътуване при три гравитации. Струва ми се, знам, че аз бих могъл. Това намалява теглото на припасите им, защото пътуването отнема по-малко време. Без гледачи те могат да направят най-различни неща, като, например, да разработят нови родници, като предизвикат изригвания в кората на пак. Имаш богато въображение. Благодаря. Това, което искам да кажа, е, че биха могли да планират да задминат първата вълна от бежански кораби горе-долу там, където пакските телескопи не са достатъчно добри, за да разузнаят по-нататъчната територия. И оттам нататък да поведат флотата. Още ли си отекчен? Не. Обаче ми се струва, че фантазираш. Възможно е никога да не са построили тези хипотетични кораби. Онова, което ги е накарало да избягат от галактическото ядро, може да е задържало разузнавачите. По дяволите, той е щяло да задържи третата вълна и да унищожи втората. Възможно е разузнавателните кораби да са били взривени. Или пък, за да не пропуснеш най-важното от всичко това, може да пристигат в момента. Да не си ги открил, какво мога ли да ги търся из цялото небе? Те няма просто да дойдат и да ни хванат за гушата. Ще се съберат при Слънцето от най-различни посоки. Поне аз щях да постъпят точно така. Спомни си, че очакват да открият свят на пакски протектори, които развиват 200 годишна цивилизация. Това е достатъчно време, за да застроят един девствен свят, като започнат с население от А. 30 милиона гледачи от всички възрасти биха дали на вспок около 3 милиона ново изменени протектори разузнавачите не биха искали да отстъпят позицията на флотата си. Хеме, хеме. Има нещо, което мога да направя, но ще отнеме няколко дни работа, за да направя уредите. Първо ще се уверя, че можеш да водиш бой с този кораб. Да се върнем в животоподдържащото отделение. Насоченото магнетично поле е в състояние да разбие междузвездната плазма, ако е насочено към Босардов реактивен таран. Като оръжие то може да се използва, за да насочи плазмения поток към самия кораб артилеристът трябва да променя изстрелите си, а вражеският пилот може да компенсира ефекта на оръжието. Ако локалната водородна плътност е неравномерна, това би му причинило щети. Ако плазмата е достатъчно плътна на локално равнище, врагът дори не би могъл да изключи двигателя си без да изгори. Част от предназначението на Тарановото поле беше да защищава кораба от частиците на гама-лъчите, които използваше за гориво. Оцели го близо до някоя звезда – ако ти се отвори възможност, рече Бренан. И не го остави да стори това с теб. Лазерът беше по сигурна на смърт, ако оцелеше кораб, но в началото на битката вражеският кораб би бил отдалечен поне на светлинни секунди. Това би го превърнало в малка незабележима мишена, чието изображение би се забавило с секунди или даже минути. 1600 километровите криле на тарановото поле можеха да се оцелят по-лесно. Насочените бомби бяха много и различни. Някой от тях бяха обикновени топлинни бомби, други изстрелваха гореща плазма през Тарановото поле, водородна пара, която предизвикваше внезапни колебания в степента на горене или половин тон радонов газ под налягане в стаза поле. Обикновена или сложна смърт. Някои бяха само сребристи балони при мамки. Рой учеше. Останките на Коболт бяха почти на три месеца зад тях и Рой беше на война в последно време бе започнал да изпитва удоволствие от тези симулирани битки, но точно тази не му бе приятна. Бренан изстрелваше срещу него всичко възможно. Пакските разузнавачи бяха използвали двигател с 3G, докато го преследваха, а после – бам – 6G и бяха при него. Някои от неговите снаряди побесняваха. Разузнавачите правеха нещо с насочването. Двойката кораби избягна лазера му с такава леснота, че той изключи проклетото нещо. Бяха използвали лазери срещу него, като стреляха не само срещу кораба, но и срещу стеснението на полето отзад, където се срещаха и сливаха водородните атоми, така че протектор се движеше неравномерно и Рой трябваше да се тревожи за генератора. Изстрелваха бомби с нелепа скорост, навярно чрез линеен ускорител. Налагаше му се да бяга с бавни, случайни криви. Протектор не беше кораб, който можеше да се нарече маневрен. От три дни беше в животоподържащия модул, хранеше се и пиеше там, а вместо сън взимаше стимуланти. Играеше играта на Бренан. Беше направо съсипан. В корабите, за които можеше да съди единствено от уредите си, си представяше твърди лица като това на Бренан. Двама разузнавачи се приближиха отзад. Накрая успя да оцели единия с насочено магнитно поле и видя как тарановото му поле припламва и се разпръсква. Именно тогава разбра, че имаше две двойки кораби в тандем. Дяволите да го вземат Бренан. Бе оцелил водещия кораб, но другият все още беше там и забавяше скоростта си. Някак си загубата на водещия кораб го бе забавила. Рой се съсредоточи върху втората група, която още се приближаваше. Опита се да завие. Два свързани кораба сигурно бяха по-слабо маневрени, отколкото един и час по-късно той разбра, че наистина беше така. Бе завил само по малка част от дъгата, но те не успяха да направят и това. Можеше да продължи да бяга и пак да се окаже помежду им. Изпробва някой от оръжията си срещу самотния кораб зад него. После половината от пулта за управление на оръжията му почервеня и трябваше да гадае какво бе експлодирало в задното отделение. Навярно онзи идиотски протектор беше се опитал да пробие дупка в тарановото поле на самотния кораб. Заклесе в кораба си, че е прав и предположи, че експлозията е унищожила лазера, който иначе би могъл да му е от полза. Изстреля ви хрушка от бомби от страната на товарното отделение, противоположна на експлозията. Водещият кораб на оставащата двойка избухна и изчезна. Останаха два, всеки от които бе заден кораб от двойка. Ускорението им беше по-слабо. Рой се поколеба за кратко, после се впусна. Продължи да избягва снарядите и лазерните лъчи. Разузнавачите се отдалечиха. Той гледаше как изчезват, а сет на единият вече не изчезваше и накрая му просветна, че единият някак си е набрал ускорение и се приближава изотзад с около 8G. Първият порив на Рой беше да изкрещи. Бренан, какво се опитваш да направиш? Вече го беше правил. Този път се въздържа, защото се бе досетил за отговора. Вторият кораб изгаряше отделените газове на протектор. Без значение как, беше истина, и точно за това вражеските кораби се движеха в тандем. Той пусна две бомби от по половин тон радон с отделени двигатели. Радонът имаше кратък период на полуразпадане. Трябваше да се държи в стаза поле. Генераторът беше извън корпуса на бомбата и се състоеше от части от меко желязо. Тарановото поле на врага го разкъса на части. Миг по-късно радонът беше в стеснената част и се случваха невероятни неща. Радонът се стопи до трансураниеви елементи, а след това започна незабавна верижна реакция. Стеснената част експлодира. Тарановото поле заблестя като коледна елха в универсален магазин. Пакският кораб избухна в малка бяла точица и изчезна. Последният пакски кораб бе далеч назад. Излизането от това състояние беше бавен процес. Рой трябваше непрекъснато да си казва. Това не бе наистина, а само симулация. Той рязко подскочи, когато извънземната глава на Бренан се провря през Туинга. После извика, каква по дяволите беше унази работа с горенето на отделените газове на кораба ми. Просто знаех, че ще се сетиш. Ще ти разкажа подробно, но първо нека поговорим за битката. Остави битката, справи се добре, рече Бренан. От уражейното ти отделение не е останало много, но няма проблем – стига да не срещнеш още разузнавачи. Нямаш достатъчно гориво, за да влезеш в орбита около Вундерланд, използва прекалено много. Но можеш да оставиш протектор и да се приземиш с товарния кораб. Това е чудесно, много окоръжаващо. Сега ми кажи как е възможно един пакски разузнавач да изгори отделените газове на собствения ми кораб и да изтръгне смокателната ми помпа. Това е една от възможните конфигурации. Всъщност, точно нея ще започна да търся лесно ще я открия. Мога да ти го покажа по-добре с диаграми. Рой се бе поуспокоил малко, когато стигнаха в контролната кабина на летящия холандец. Беше започнал и да трепери. Трите дни в контролното кресло на протектор го бяха изтощили. Бренан замислено го погледна. Искаш ли да отложим това? Не. Добре. Ще бъда кратък. Нека погледнем какво прави тарановото ти поле то събира междузвезден водород в пътека, широка 4800 км. Пренася я през магнитни полета и я свива достатъчно силно и дълго, за да предизвика известно сливане. Резултатът е хели, малко остатъчен водород и някои продукти на сливането от по-висок порядък. Точно така, това също е горещ и доста непроницаем поток. Разнася се постепенно, като всички ракетни отделени газове. Но да предположим, че те преследва кораб тук, Бренън показа изображението на екрана. Два малки кораба, като вторият следваше първия на 160 км. Той постави широк конус пред водещия кораб и го сви почти в точка зад кораба. Една игловидна форма с кораба на върха, предпазният щит на кораба, превърна входящия водород в пръстеновидно стеснение. Ти събираш горивото заради него. Тарановото му поле е само 160 км. Бренън начерта много по-тесен конус и му дава по-фин контрол над потока гориво. Той вече е горещ и плътен. Гори по-добре, протича сливане от по-виш порядък. Отделените газове ще са по-богати на берилии. Това е само едно от нещата, които би могъл да опита последният останал пак. Водещият кораб би бил единствено таран. Няма гориво, несистемен двигател, нито товар. За да постигне таранова скорост, би се наложило да го теглят. Вторият кораб е по-тежък, но набира по-голяма мощ. И смяташ, че към нас се движи подобно нещо? Може би, има и други вероятности. Два самостоятелни кораба, свързани чрез гравитационен генератор, при натиск биха могли да се разделят. Или пък водещият кораб би могъл да е истинският, а задният да играе само ролята на двигателен. Във всички случаи мога да ги открия. Берилиевите им частоти ще светят като неонов надпис в небето трябва само да построя детектора. Необходима ли ти е помощ? После, върви да спиш. Ще направим нова суха тренировка след около месец. Само бъди по-внимателен с електромагнитен проектор. Когато се събудиш, ще ти покажа какво направиха с него пакските разузнавачи. Какво направи с него ти? Какво щяха да направят те? Върви да спиш. Бренан беше в работилницата от три дни. Ако спеше, правеше го там. Не се хранеше това върху което работеше, изпълваше помещението с непрекъснат шум и предизвикваше боботещо вибриране в скалата на летящия холандец. Рой прочете няколко стари романа, съхранявани в компютъра. Носеше се през пустите скални кухини и коридори и беше потиснат от усещането, че се намира под земята. Тренираше до изтощение. Свободното падане му бе коствало загуба на мускулна сила. Трябваше да направи нещо по въпроса. Проучи Вундерланд – и откри приблизително това, което очакваше G61 – G 61%. Население – 1 милион 24 хиляди. Колонизиран район – 4 милиона и 800 хиляди квадратни километра. Най-голям град – Мюнхен. Население – 800. С Богом – градски живот. В края на краищата Мюнхен навярно щеше да му прилича на Нью-Йорк, когато стигнаше до там. На четвъртия ден настъпи момент, в който откри работилницата тиха. Бренан очевидно спеше. Так му щеше да си тръгне, когато Бренан отвори очи и започна да говори. Зависиш твърде много от онези дълги, бавни завой, каза той. Начинът за избягване на пакското оръжие е да променяш натоварването си. Непрекъснато отваряй и затваряй стеснението в тарановото поле. Когато изстрелят нещо като лазерен импулс, срещу стеснението отвори го нищо няма да се стопи, ако не свиеш достатъчно силно плазмата. Рой не се обърка. Беше започнал да свиква с навика на Бренан да се връща към тема, изоставена още преди дни. Онзи последен кораб би могъл да направи това, когато изстрелях срещу него Радона, отвърна той. Естествено, ако го беше направил достатъчно бързо. При високи таранови скорости Радонът би се оказал в стеснението преди той да разбере, че е стигнал до тарановото поле, особено, след като не си пуснал каквото и да било реактивно натоварване. Това беше добра идея, Рой, но запомни, никога не преследвай бягащ кораб. Има прекалено много неща, които може да изстреля срещу тарановото ти поле. Да се надяваме, че ние ще сме по-бързите в битките. Рой си спомни за какво бе дошъл. Вече два дни пропускаш вечерята. Помислих си, че трябва. Не съм гладен. Призмата ми е в пеща и трябва да почакам да изтине. Мога да донеса, не, благодаря. Нещо важно. Не ти ли казах, че бъдещето ми може да се предскаже? Ако наоколо няма никакви пакски разузнавателни кораби, можеш спокойно да продължиш сам към Вундерланд. Повечето от това, което знае за паките, се съхранява в компютъра. Когато протекторът чувства, че не е нужен, той престава да се храни. Значи се надяваш да открием пакски разузнавачи. Бренан тихо се засмя, макар че устата му не помръдна лицето му беше твърдо, приличаше на набръчка на кожа. Именно устата му напомняше на твърда черупка. И предимно устата променя човешкото изражение. Същата вечер той излезе като влачеше 135 кг машинария, най-характерната част на която беше голяма, солидна кристална призма. Не позволи на Бренан да му помогне във влаченето, но после заедно я наместиха в фокуса на телескопа на летящия холандец. Рой му донесе сандвич и го накара да го изяде. Ролята на еврейска майка го ядосваше, но не му харесваше и идеята да пътува до Вундерланд сам. Когато Рой дойде да го потърси по обяд на петия ден, Бренан го нямаше. Откри го в единственото забранено за него помещение хидропонната градина. Бренан вървеше покрай един открит резервуар и ядеше един след друг сладки картофи. Светлината се отразяваше през призмата в спектъра на дъгата върху бялата повърхност. Бренан посочи към ярко зелената линия. Берилиева светлина, променливо синя, рече той. А линии са горе в лилавото. Обикновено берилият е в инфрачервеното. Променливо синя. Всеки ученик знаеше какво означава това. Идва да ни пререже гърлата. Може би не. Наистина идва към нас, но може би не чак толкова бързо. Ние сме само на две светлинни седмици от Слънцето, а то е на една светлинна година, и ми се струва, че забавя скоростта. Ще трябва да проверя дали засичаме отделените газове на кораба му. Но смятам, че се е насочил към Слънцето. Бренън, това е още по-лошо. Не повече, отколкото може да е. Ще разберем след месец. До тогава ще се е придвижил. Ще имаме паралакса му. Един месец. Но. Един момент. Успокой се. Колко далече може да стигне за месец? Той се движи далеч под скоростта на светлината. Навярно сме по-бързи от него. Един месец няма да ни струва много. А аз трябва да разбера колко са, къде са и къде отиват. Трябва да построя нещо. Какво? Екран. Нещо, което измислих, след като открихме пакската флота и когато разбрах, че наоколо може да има пакски разузнавачи. Плановете са в компютъра. Рой не се боеше от самотата. Боеше се от обратното. Бренан беше странен спътник и протектор можеше да стане тесен, когато най-после напуснеха летящия холандец. В продължение на около седмица Рой се държеше на страна от обсерваторията и съзнателно вкусваше своята уединеност. В празната гимнастическа зала той се носеше сред въздуха и описваше с ръцете и краката си широки кръгове. По-късно щеше да му се иска да си спомня помещението. Даже тази полукоха скална топка бе прекалено малка за мъж, който би предпочел да се изкачва по планини. Веднъж предложи нова суха тренировка. Бренановите модели на пакски разузнавачи вече щяха да са поточни. Но Бренан не разполагаше с такива. Знаеш да се сражаваш с паките толкова, колкото е възможно. Това плаши ли те? Подяволите да. Радвам се да го чуя. Един ден Бренан не беше в лабораторията. Рой отиде да го търси. Колкото повече време минаваше, толкова по-упорит ставаше, но Бренан като че ли бе изчезнал. Най-накрая той се запита, как би постъпил Бренан при подобно положение. Логика, ако не беше вътре, значи беше навън. Какво може да му трябва там? Правилно. Вакуум и достъп до повърхността. Дървото, тревата и кълта на езерното дъно бяха напълно замръзнали и съхнали и мъртви. Звездите бяха ярки, зловещи и по-действителни, отколкото изглеждаха на екрана. Рой можеше да ги види като бойно поле, невидимите светове, като територии, за които трябваше да се сражава, газовите обвивки около звездите, като смъртоносни капани за непредпазливите войни. Той забеляза фенера на Бренън. Бренън работеше във вакуум, строеше нещо. Усъвършенстваният му костюм под налягане изглеждаше едновременно извънземен и анахроничен, а рисунката на гърдите му представляваше детайл отдали. Мадоната и младенецът, много красиви. През прозореца в тялото на младенеца се носеше на чупен хляб и той гледаше надолу към него с възрастен, замислен поглед. Не се приближавай толкова, каза Бренан по микрофона в костюма му. Имах много време да си играя с тази топка скала, докато оформях коболт. Под целия този ландшафт има слоеве чисти елементи. Какво правиш? Нещо, което ще разруши генератор на поляризирана гравитация от разстояние. Ако използват именно генерирана гравитация, за да държат корабите си в тандем, ще трябва да я поляризират, за да действа при онези разстояния. Известно ни е, че те знаят как да го постигнат. Ще сложат генератора на задния кораб, защото точно той произвежда достатъчно излишна енергия, която поддържа полето. А ако предположим, че използват нещо друго, значи съм загубил един месец. Но не мисля, че използват кабели. При намаляването на скоростта, дори пакският кабел не би могъл да издържи на отделените газове от задния кораб. По-скоро смятам, че са натоварили всичко на задния кораб и използват водещия само като босардов реактивен таран, компресор, но така биха загубили мощност и маневреност. Самият аз съм се опитвал да конструирам пакски разузнавателен кораб. Не е лесно, защото не знам с какво са разполагали. Най-лошото, за което мога да се сети от наша гледна точка, са два независими кораба с тежки, подвижни генератори на таранови полета. По този начин, ако загубиш няколко водещи кораби в битката, би могъл да свържеш задните кораби обратно. Да, но не вярвам да са направили това. Колкото повече съоръжения поставят във всеки кораб, с толкова по-малко кораби могат да тръгнат. Смятам, че са направили компромис. Водещият кораб е босардов реактивен таран, построен да води бой, но не е прекалено различен от нашия именно задният кораб, е подвижният, с огромен, настройващ се генератор на тараново поле. Можеш да свържеш два задни кораба, но не и два водещи. Във всеки случай, водещите кораби са по-уязвими. Вече видя това. В такъв случай, боят с тези разузнавачи е по-тежък, отколкото на сухата тренировка. И са три двойки. Три. Движат се в конус прес. Нали помниш онази карта на космоса около Слънцето? има един район, който е почти целият в червени джудета и те минават през него. Обмислих идеята да разработим маршрут за бягство на флотата, в случай, че нещо при Слънцето не върви както трябва. Иначе те ще открият, че Слънцето е чисто и ще продължат към други жълти джуджета. В момента всички са на около светлинна година от Слънцето и на около 8 светлинни месеца, един от друг. Рой вдигна поглед. Къде ли в бойното поле? Откри лесно Слънцето, но не успя да си спомни посоката на първия разузнавач. Той потрепера в костюма си, макар че беше далеч по-удобен от всякога. Бренан си бе поиграл и с него. Възможно е да има и още. Съмнявам се, отвърна Бренан. Не открих каквито и да било други берилиеви следи при никаква промяна на частотата. Да предположим, че идват по един, а не по два. Ще се виждат като обикновени босардови кораби. Не вярвам. Виж, те трябва да са в състояние да се виждат един друг. Ако някой разузнавач изчезне, другите ще искат да знаят това. Добре, сега трябва да ги задържим настрани от Слънцето. Какво ще кажеш да използваме самите себе си за примамка? Да, този разсеян, едносричен отговор беше объркващ. Случваше се толкова често и налагаше извода, че Бренан вече отдавна го е обмислил в подробности. Когато Бренан не каза нищо повече, Рой попита, Мога ли да ти помогна с нещо? Не. Трябва да свърша с това. Усъвършенствай ума си. Опресни знанията си по локална астрономия. Тя е бойната ни карта. Позанимай се с дом. Вече не отиваме в Вундерланд. Отиваме в дом, ако изобщо имаме избор. Как ще стане? Да речем, че планирам да завия под прав ъгъл в дълбокия космос. Дом е най-лесно достижимата цел след това. Имат и добре развита индустриална цивилизация. Дом Епсилон Инди 2 втората от 5 планети в система, която също включва 200 астероида, разпръснати случайно в картирани орбити. Гравитация 1,08. Диаметър 14 080 км. Въртене 23 часа и 10 минути. Година 181 дни. Атмосфера 23% кислород 76% азот. 1% неотровни газове. Налягане на морското равнище. 2 кг, 1 квадратни сантиметр, 1 луна, диаметр. 1920 км, гравитация. 2 g повърхностен състав. Най-общо лунарен. Откритието докладвано 2094 чрез реактивна изследователска сонда, заселена 2189 с комбинация от бъвнолодки и роботи тарани заселването на дом бе улеснено от две нови техники. Бавнолодките бяха превозили по 60 колонисти в стаза. Преди век 60 колонисти биха напълнили 3 или 4 бавнолодки. Макар че нито едно живо същество не би могло да оцелее при пътуване с роботите рани, беше се оказало възможност тях да се превозва гориво за бавнолодките. Широко бе използвана и една по-стара техника доставките за колонията бяха превозвани с роботи тарани в орбита около дом, което спестяваше място на борда на бавнолодките. Първите колонисти възнамерявали да нарекат новия си свят Земя Второ Римско. Навярно ги е забавлявало да мислят за себе си и наследниците си като за земяни. Но щом пристигнали на дом, променили решението си. Закъснял пристъп на патриотизъм. Население. 3 милиона и 200 хиляди. Колонизиран район. 9 милиона и 600 хиляди квадратни километра. Основни градове. Рой прекара известно време, като запомняше картите. Градовете обикновено се създаваха на местата на сливане на реки. Всички селскостопански общности бяха близо до морето. На дом имаше повече морски живот. Сухоземният беше малко и отглеждането на каквото и да било изискваше пълна екосистема, но морският живот бе широко използван като тор, Имаше силно развита минна промишленост, изцяло ограничена до самия дом. Връзката с земята представляваше основна промишленост, която пораждаше и други промишлености с бързи темпове. 3 милиона, население от 3 милиона души досега означаваше сериозна рождаемост, даже първоначално да е била увеличена с бебета в Епроветка, а по-късно да са дошли и още кораби с колонисти. Рой не се бе сещал за този аспект на преселване на колониален свят. Имаше някаква гордост в това да си баща на много деца. Гордост, която не би имала такова значение на дом, където не е необходимо да се окажеш гений, да откриеш колелото или нещо друго, за да получиш правоспособност. И все пак той щеше да има деца на два свята, ала дом навярно щеше да се промени към по-лошо, когато Бренан го поставяше на военна основа. Войната никога не беше забавление, а Рой би трябвало да го знае. Този вид междузвездна война щеше да е дълга и бавна. Какъв разум бе необходим, за да планира 173 години напред? Нещото, което строеше Бренан, беше малко по-високо от него, тежко и цилиндрично. Преместил го бе до една от огромните врати, зад която чакаха частите на протектор. Искам да съм напълно сигурен, че мога да постигна достатъчно поляризиране на полето, каза той на Рой. Иначе целият протектор би могъл да попадне в него. Като коболт ли? Можеш ли да го направиш? Така смятам. Пък те са го направили. Така поне предполагаме. Ако аз не мога да го направя, ще трябва да предположа, че държат корабите си в тандем по някакъв друг начин. Къде ще се движи той? Ще го закача зад животоподдържащата система. Ще изглеждаме малко като в колона те изобщо няма да се изненадат от това, че съм си поиграл с конструкцията на кораба. Като имат предвид, че съм разполагал с средства и суровини. Какво те кара да смяташ, че те нямат подобни? Не смятам така, отвърна Бренан. Непрекъснато се чудя, какво ще построят за мен, щом разберат какво имам аз. Един ден се върна в обсерваторията. Всичко е готово, жизнерадостно заяви той. Мога да получа поляризираното гравитационно поле, което ми трябва което означава, че и паките могат да го получат. А това вече ми говори, че вероятно го използват. В такъв случай сме готови за тръгване. Най-накрая. Веднага, щом разбера, какво правят пакските разузнавачи. 12 часа, обещавам. На екрана на телескопа пакските разузнавачи се виждаха като мънички зелени светлинки на голямо разстояние един от друг и значително по-близо до Слънцето. Бренан изглежда знаеше точно къде да ги открие, но после ги наблюдава в продължение на два месеца. Все още поддържат гравитация 3, рече той. Ще спрат, когато стигнат до Слънцето. Значи до сега съм бил прав за тях. Да видим още колко време ще е така. Не е ли време да ми кажеш какво имаш предвид? Точно така. Напускаме летящия холандец сега. Няма да ги убеждаваме, че идвам от звездата на Ван Манен. Така или иначе, те ни виждат от погрешен ъгъл. Ще тръгна за Вундерланд, с 1,08 G, ще задържа така около месец, после ще увелича на 2 G и ще започна да завивам в обратна посока от тях. Ако тогава ме забележат, ще завият след мен, стига да ги накарам да ме помислят за достатъчно опасен. Защо? Понечи да попита Рой, но се сети, че 1,08 G е повърхностната гравитация на дом. Не искам да си помислят, че съм пак. Не сега, най-вероятно е да преследват местен обитател, способен да построи или открадне пакски кораб. Не искам и да използвам гравитацията на Земята. Това ще ни издаде. Добре. Но в такъв случай ще си помислят, че идваш от дом. Това ли искаш? Струва ми се, че да. Дом нямаше голям избор по отношение на влизането си във войната. Рой въздъхна. Кой ли имаше? Ами ако двамата продължат към слънцето, а третият тръгне след нас, попита той това е интересното. Те все още са на разстояние 8 светлинни месеца помежду си. Всеки от тях трябва да завива 8 месеца, преди да види, че и другите правят това. Обръщането назад би им струвало още година и половина. До тогава може просто да решат, че съм прекалено опасен, за да избягам. Бренан вдигна поглед от екрана. Ти не споделяш ли ентусиазма ми? Бренан, ще мина две гадни години, преди даже да разбереш дали са тръгнали след теб. Една година, за да те забележат и още една, преди да разбереш дали те преследват. Не цели две години, но почти. Очите на Бренан бяха тъмни под косната изпъкналост. Точно колко скука можеш да понесеш? Не знам. Мога да ти направя капсула в ста за поле, като използвам две от радоновите бомби. За Бога какво облегчение. Хей, това е чудесно. Но ще трябва да изхвърлиш Радона, нали? По дяволите, не. Не бих направил това. Просто ще преместя две от бомбите в животоподдържащата система и ще направя метална обвивка между генераторите. Съвестта започна да го гризе. Виж, чувстваш ли се по същия начин, по който се чувствам аз, имам предвид за чакането. Бихме могли да се редуваме с наблюдението. Стига, мога да чакам до деня на страшния съд, без да протегна ръцете си, ако имам причина. Рой се засмя. Постоянните забавения наистина му бяха досадни. Стаза кабината беше цилиндър от меко желязо с височина 2 метра, запоен за обвивките на две радонови бомби. Дължината на цялото съоръжение беше 4 метра. Наложи им се да го прекарат през вратата между кухнята и залата за упражнение. Подхождаше на Рой като ковчег. Той го усещаше като ковчег. Стисна зъби и не каза нищо, докато чакаше Бренан да затвори извития отвор. Това предизвика много солиден звук. Сигурен ли си, че ще работи? Идиот. Дом е бил заселен по този начин. Разбира се, че ще работи Бренан, би го помислил за глупак. Той чакаше в тъмнината. Представяше си как Бренан довършва запояването, проверява електрическата верига и прочее, преди да свърже прекъсвача. После няма да усеща как минава времето. Когато вратата се отвори, ще зададе глупавия въпрос не сработили. Внезапно гравитацията се стовари отгоре му. Рой се удари в пода и остана там. Той и сумтя от шока и изненадата. Нямаше нужда да пита. Протектор беше полетял, лесно постигайки гравитация 3. Вратата се отвори. Бренан го хвана под мишниците и го извади. Ръцете му бяха твърди като острие на брадва. Полу вървеше, полу носеше Рой към аварийното кресло. После го хвана за колана и бавно го намести в креслото. Не съм сакат и сумтя Рой. Бренан наклони креслото му. Ще се чувстваш така. Той седна в другото кресло, също толкова внимателно. Захапаха. Идват след мен. Вече от две години сме на 2,16 г. Поддържах толкова слабо ускорение, защото се страхувах да не си помислят, че могат да им избягам. А можеш ли? Какво правят те? Ще ти покажа. Бренан си поигра с клавиатурата и звездите изпълниха екрана. Това е 10-минутен запис на две годишното преследване. Така ще го видиш по-добре. Можеш ли да забележиш пакските кораби? Да. Три зелени точки, видимо издължени, видимо движещи се. После една ярко-бяла светлина. Слънцето се появи на сцената отляво. Проучих ги чрез паралакс, докато завиваха слабо ускорение, но бърз завой, с приблизително същия радиус на завиване като нашия. Мисля, че отделните кораби трябва да са завили по-отделно. Сега са отново в тандем и се движат към нас с 5,5 G. И си открил това, когато вече почти ни настигат. Спомни си, че прекарах няколко дни под опеката на спок. Изчислих, че един здрав пак би могъл да понесе 3 джи за неопределено време и 6 G за 5 години, което би го убило. Знаели са си възможностите и са се подготвили за тях. Три зелени звезди се носеха към Слънцето. После, една по една, изчезнаха и се появиха отново. Цветът им вече беше по-неясен, по-жълтеникав. Рой се опита да преодолее собствената си тежест, но ръката на Бренан го бутна назад. Това е мястото, където превключиха на ускоряване. Рой ги наблюдава още една минута, но не се случи нищо, освен че зелените звезди леко изсветляха. Това е мястото, където се намираме в момента. Онези изображения са от около една светлинна година. Самите кораби ще са с два светлинни месеца по-близо, ако се приеме, че ни преследват с постоянно ускорение. След няколко месеца ще знаем дали някой от тях не се е върнал обратно. Иначе водещата двойка би ни достигнала след около 14 месеца корабно време, освен ако в някой момент не започнат да забавят скоростта, и не се опитат да ни оцелят със заден изстрел, което означава, че ще мине малко повече време. 14 месеца. Корабно време. Скоростта ни е относителна. Ще покрием много по-голямо разстояние от това. Рой поклати глава. Струва ми се, че си ме събудил малко рано. Всъщност не. Не мога да измисля какво биха могли да ми сторят от това разстояние, но не съм сигурен, че те не са измислили нещо. Искам те буден и напълно възстановен в случай, че нещо се случи с мен. Искам и тези бомби обратно в уражейното отделение. Звучи ми невероятно. Какво биха могли да ти направят, което не би убило и мен? Добре, имах и друга причина да те събудя. Можех да ти направя стаза кабина веднага, щом напуснахме кобалт. Защо не го направих? Рой се чувстваше уморен. Дали гравитацията не изтласкваше кръвта от мозъка му, трябваше да ме обучиш. Да ме обучиш да се сражавам с този кораб. А в състояние ли си да се сражаваш? В момента си като купчина сварени макарони. Когато започнат събитията, искам да си в състояние да се движиш. Наистина се чувстваше като купчина сварени макарони. Под дяволите. Добре. Ще. Категорично не. Днес просто полежи там. Утре ще те поразходим малко. Все едно, че си бил болен. Бренан му хвърли поглед отстрани не го приемай толкова тежко. Нека ти покажа нещо. Рой беше забравил, че това бе контролния модул на вспок, с корпус, който при желание можеше да става прозрачен. Той се сепна, когато стената стана невидима. После погледна. Движеха се толкова бързо. Звездите отзад се променяха от червени до черни. Напред и отгоре бяха лилаво бели. А от зенита си се понасяха назад като дъга. Лилави, сини, зелени, жълти, оранжеви, червени, в разширяващи се пръстени. Ефектът беше пълен. Всички части във вътрешността на протектор също бяха станали прозрачни. Нито един човек преди теб не е виждал това, рече Бренан. Освен ако не смяташ за човек мен. Там, посочи той. Това е епсилон Инди. Много е в страни. Не сме се насочили директно на там. Казах ти, че планирам да завия под прав ъгъл в космоса има само едно място, където мога да го направя. Можем ли да изпреварим разузнавачите там? Ще сме далеч пред втория кораб, струва ми се. Ще трябва да се сражаваме с първия. Рой спеше по 10 часа на ден. Два пъти на ден предприемаше дълги разходки от контролната кабина по край салона за упражнения и обратно, всеки ден с по една обиколка повече. Бренан се разхождаше с него, готов да му помогне при нужда можеше да се убие, ако паднеше зле. Чувстваше се така, сякаш беше боледувал. Не му харесваше. Един ден отвориха широко стеснението в Тарановото поле и, при свободно падане, защитени от гама лъчите си скрящия купол на вътрешното Тараново поле. Върнаха радоновите бомби обратно в гнездата им в уражейното отделение. За тези два часа Рой беше възвърнал силата си и се наслаждаваше после се върна на 2,16 г, 180 кг слабак. С помощта на Бренан разработи календар на събитията през най-дългата документирана война. 33 000 г. Пере, Хере, в тръгва от пак. 32 800 г. Пере, Хере, първа емиграционна вълна тръгва от пак. 32 500 г. Пере, Хере, втора емиграционна вълна. Десето римско. Пакски разузнавачи. 2125 година. Сел. Хере. Вспук пристига в Слънчевата система. Бренан се превръща в протектор. 2340 година. Сел. Хере. Отвличане на Трусдейл. 2341 година. Сел. Хере. Октомври. Откриване на Пакската флота. 2341 година. Сел. Хере, Ноември. Отлитане на летящия холандец. Унищожаване на Коболт. 2342 г. С.Л. Хере, май. Откриване на Пакските разузнавачи. 2342 г. С.Л. Хере, Юли, Труздел в Стаза. Отлитане на Протектор. От този момент относителността щеше да изкриви датирането. Рой реши да се движи по корабното време, като имаше предвид, че щеше да живее по него. 2344 година. С Хере Април. Пакски кораби забелязват променения курс. 2344 година. Сейл Хере Юли. Трусдейл излиза от стаза. Хипотетично. 2345 година Сел Хере, септември среща с първите пакски кораби. 2346 година. С.Л. Хере, Март. Завой под правъгъл. Изгубване на пакските разузнавачи. 2350 година. С.Л. Хере. Пристигане на дом. Поправка на календара. Рой проучи дом. От много десетилетия там се развиваше значителен лазерен комуникационен трафик с земята. Имаше пътеписи, биографии, романи и изследвания на местния живот. Бренан вече бе прочел всичко. При неговата скорост на четене, изобщо не му бе нужен двогодишния начален старт. Романите имаха странен привкус и предизвикаха у него предположения, в които не можа да се увери, докато не попита Бренан. Бренан имаше отлична памет и усет за тънкостите. Отчасти това е по-асарски менталитет, обясни той на Рой. Те знаят, че са в изкуствена среда и са настроени за крилнически към нея. Този момент, в най-краткия ден, където застрелват Инграм, защото се разхожда по тревата, е директно откраднат от епизод, който се е случил през ранната история на дом. Ще го прочетеш в биографията на Ливърмор. Що се отнася до погребалните им обреди, това навярно е останало от ранните времена. Спомни си, първите сто души, умрели на дом, са се познавали като братя. През онези дни всяка смърт е била важна. За абсолютно всички. Да, когато го излагаш така, а и са имали повече пространство. Нямат нужда от крематориуми. Правилно. Има огромни безполезни земи, безполезни, докато не ги оплородят някакси. Колкото по-голямо става гробището, толкова по-добре отразява то човешкото завоюване на дом. Особено, когато поникнат дървета и трева там, където никога не е расло нищо. Рой премисли тази идея и реши, че му харесва. Как би могъл да го пропуснеш, докато не пристигнат паките? Тези домяни не изглеждат особено воинствени, рече той. Ще трябва да ги подготвим преди пакските разузнавачи да открият дом. По някакъв начин. Но Бренън не искаше да разговаря за това. Цялата ни информация има от 10 до 100 годишна давност. Не знае достатъчно за дом, такъв какъвто е в момента. Не знаем как се е развила политиката. Имам някои идеи, но най-вече ще свирим по слух. Той плесна Рой по гърба. Усещането беше, сякаш те одречувал, пълен с орехи. Успокой се. Може изобщо да не стигнем до там. Бренан беше многословно копеле, когато имаше времето за това. Нещо повече. Полагаше очевидни усилия да забавлява Рой. Навярно се забавляваше и самият той беше извънредно интересно да си говорят за това как един пак е прекарал 800 години, седнал в аварийно кресло, но Бренан бе пораснал като човек. Играеха игри, като използваха аналогични програми в компютъра. Бренан винаги печелеше на шах, дама, анаграми и прочее. Но доминото беше игра, трудна за научаване и лесна за усъвършенстване. Играеха най-вече на това. Бренан все пак печелеше повече от Рой, навярно защото можеше да отгатва по лицето му. Водеха дълги дискусии за философия, политика и пътищата, по които вървеше човечеството. Четяха ужасно много. Бренан имаше материали за всички населени светове, не само за дом и вундерланд. Веднъж той каза, никога не съм бил сигурен къде бих могъл да открия нормален въздух и ремонтни съоръжения, в случай, че ми се наложи да поправя повреден кораб. И сега не съм сигурен през дългите месеци Рой започна да се упражнява повече и да спи по-малко. Вече беше силен и не се чувстваше като инвалид. Мускулите му бяха по-твърди, отколкото когато и да било през живота му. А пакските кораби все повече се приближаваха. През прозрачния туинг те бяха невидими, черни точки в черно небе. Все още бяха прекалено далеч и не всичките им отделени газове бяха видимо светли, но се виждаха при увеличение блещукането на хистерезис в широките криле на тарановото поле и в центъра на малката, силна светлина на двигателя. Десет месеца след като Рой бе излязал от стаза кабината, светлината на водещата двойка изчезна. Минути по-късно се появи отново, но беше неясна и трепкаща. Преминали са към забавене на скоростта, каза Бренан. След час вражеският двигател изпускаше силен пламък с червения цвят на променливо синята берилиева емисия. Ще трябва и аз да започна с завиването, реши Бренан. Искаш да се сражаваш с тях ли? Във всеки случай поне с онази първа двойка. А ако завия сега, това ще ни даде по-добър прозорец. Прозорец ли? За онзи завой под прав ъгъл. Слушай, или ми обясни за онзи завой под прав ъгъл, или престани да ми го повтаряш. Бренан се захили. Трябва да поддържам любопитството ти по някакъв начин, нали? Какво планираш? Близка орбита около черна дубка. Моите комплименти. Това е добро предположение. Открих неизлъчваща неутронна звезда. Почти неизлъчваща. Не бих дръзнал да се гмуркам във въртящата се газова обвивка около някой пулсар. Но този звяр изглежда има дълъг период на въртене и абсолютно никаква газова обвивка. А и не е светла. Трябва да е доста стара разузнавачите ще я открият трудно и аз мога да очертая хипербола през гравитационното поле, която ще ни даде права до дом. Така небрежно, както го казваше Бренан, звучеше опасно. А и пакските разузнавачи се движеха прекалено близо. Четири месеца по-късно първата двойка кораби се виждаше с просто око като синьо-зелена точка в черно небе. Гледаха я как расте. Пламъкът на двигателя очертаваше извити линии по уредите на Бренан. Не е толкова зле, каза той: "Разбира се, ще си мъртъв, ако излезеш навън за малко. Да. Чудя се дали е достатъчно близо, за да опитам гравитационния екран." Рой гледаше, но не разбираше, докато Бренан си играеше с пулта за управление. Бренан никога не му беше показал как да използва точно това оръжие. Беше прекалено деликатно, прекалено интуитивно. Но два дни по-късно синьо-зелената светлина изчезна. "Хванах го," с очевидно задоволство каза Бренан. Във всеки случай, хванах задния кораб. Навярно е попаднал в собствената си черна дупка. Това ли прави екранът ти? Превръща нечий чужд гравитационен генератор в хипермаса. Това се предполага, че прави. Но нека просто да погледнем. Той използва спектроскопа. Точно така. Само Хелиеви линии. Задният кораб е изчезнал, предният идва с около 1 G. Ще се приближи по-скоро, отколкото е очаквал. Сега има две възможности да бяга или да тръгне на таран. Струва ми се, че ще опита втората, така да се каже. Ще се опита да изстреля тарановото си поле в нас, това ще ни убие, нали? Да, него също. Добре. Бренан пусна няколко снаряда, а после започна да завива. Два дни по-късно водещият кораб беше изчезнал. Бренан завъртя протектор обратно по курса му. Всичко това бе приличало твърде много на една от сухите тренировки на Бренан, само дето отне повече време. Следващата среща бе различна. Беше 6 месеца преди да се приближат останалите пъки, но един ден те вече се виждаха с просто око, две бледо-жълти точки на черния фон. Скоростта им бе паднала не много над тази на протектор. От първоначалното разстояние от 8 светлинни месеца, разузнавателните двойки се бяха приближавали през годините, докато не бяха почти една до друга на 30 светлинни часа зад протектор. Време е да опитаме отново гравитационния екран, каза Бренан. Докато Бренан си играеше с пулта за управление, Рой погледна към две жълти очи, които блестяха отвъд черната сянка на двигателното отделение. С разума си той разбираше, че няма да може да види нищо още два и половина дни. И грешеше. Пламъкът дойде отдолу и освети вътрешността на животоподдържащата сфера. Бренан реагира незабавно, насочил напред твърдия си показалец. За миг след това, Бренан кръжеше опънат като струнат над датчиците. После дойде на себе си. Рефлексите са все още вред, каза той. Какво стана? Успели са. Построили са гравитационен екран като моя. Собственият ми екран се превърна в хипермаса и тя започна да поглъща всичко нагоре по кабела. Ако не бях освободил кабела на време, щеше да погълне оръжейното отделение. Освобождаването на енергия щеше да ни убие. Бренан отвори пулта и започна да спира контролните елементи за по-нататъчни нужди. Сега ще трябва да ги изпреварим до неутронната звезда. Ако продължат да намаляват скоростта, ще успеем. Какво е вероятно да изстрелят срещу нас междувременно? Лазери, със сигурност. Така или иначе им трябват лазери, за да се свързват с основната флота. Ще затъмнято Инга. Той го направи. Сега бяха заключени в сива обвивка – и разузнавачите се виждаха само на екрана на телескопа. Освен това, позицията на всички ни е неизгодна за изстрелване на бомби. Всички забавяме скоростта. Моите ракети ще се движат нагоре и няма да могат да ги достигнат от това разстояние. Те могат да ме достигнат, но бомбите им ще се движат в погрешна посока. Ще улучат право в тарановото поле изотзад. Добре. Естествено. Освен ако не са достатъчно точни, за да оцелят самия кораб. Е, ще видим. Лазерите достигнаха до тях в два лъча горещо зелена светлина и протектор беше ударен отзад. Част от обвивката му се изпари заплашително. Под обвивката беше с огледална повърхност. Това няма да ни причини щети, докато не се приближат, каза Бренан. Но се тревожеше за ракетите. Започна да бяга на посоки и животът стана неспокоен, когато Бренан взе да си играе с ускорението на протектор група от малки тела приближаваха към тях. Бренан отвори широко стеснението на тарановото поле и те наблюдаваха експлозиите сравнително спокойно, макар че някой от тях разклатиха кораба. Рой гледаше почти без страх. Тревожеше го усилващото се чувство, че Бренан и пакските протектори играят сложна игра, чието правила разбират отлично. Игра като игрите на космически войни, допадащи на компютърните програмисти. Бренан бе знаел, че ще победи първите кораби, че другите ще разрушат екрана му, че като настройват курса си към неговия за един истински дуел, те ще забавят скоростта си прекалено далеч, за да го хванат по времето, когато открият неутронната звезда напред. На един ден разстояние от неутронната звезда, един от зелените бойни лъчи изчезна. Най-накрая я видяха, рече Бренан. Подреждат се за минаването, иначе биха могли да се пръснат в противоположни посоки. Ужасно близо са, каза Рой. Така и беше в относителен смисъл. Бяха на 4 светлинни часа зад протектор, по-близо отколкото е Слънцето до Плутон. А и не можеш да им избягаш много, нали? Това би отклонило курса ни покрай звездата. Остави ме да свърша, измърмори Бренан и Рой млъкна. Натоварването падна лесно до половин джи. Протектор зави наляво и животоподдържащото отделение се изви странно в края на кабела си после Бренан изключи изцяло тарановото поле. Има малко газова обвивка, поясни той. Сега не ме безпокой за малко. Протектор беше в свободно падане. 8 часа по-късно дойдоха ракетите. Разузнавачите трябва да бяха стреляли, веднага щом бяха забелязали блясъка от изключването на тарановото поле. Бренан ги избягна, като използва несистемния двигател. Ракетите, които бе изстрелял срещу разузнавачите, нямаха никакъв очевиден ефект адската зелена светлина от водещия кораб продължаваше да облива протектор. Изключил е тарановото си поле, каза после Бренан. Ще трябва да изключи и лазера си, когато свърши акумулаторът му. Той погледна към Рой за пръв път от часове. Поспи малко. Вече си полумъртъв. На какво ще приличаш, когато заобиколим звездата? На съвсем мъртъв. Въздъхна Рой. Той отпусна креслото си назад. Събуди ме, ако ни оцели, а? не обичам да изпускам нищо. Бренън не отговори. Три часа по-късно неутронната звезда все още беше невидима пред тях. Готов ли си? Попита Бренън. Готов съм. Рой беше облякал костюма си и плаваше във въздуха, хванал с една ръка дръжката на херметичната камера. Очите му все още бяха сънени. Бе сънувал кошмари. Тръгвай. Рой тръгна. Камерата пропускаше само един човек. Вече работеше, когато видя Бренън да излиза. Той бе съкратил ремонта, за да ограничи излагането на радиация от тънката газова обвивка на неутронната звезда и за да намали времето, което имаха паките, за да обстрелят незащитените мъже. Отделиха кабела, който водеше към двигателната част, после го използваха, за да намотаят стегнато двигателя. Правеха го както дойде. Кабелът беше дебел и тежък. Те го поставиха до задната част на двигателната част. Направиха същото с кабела, който тегляше оръжейното отделение. Рой напрягаше свикналите му с гравитация, две мускули и тялото му се изпълваше с адреналин. Отлично съзнаваше, че радиацията прониква в него. Това беше война, но нещо липсваше. Не можеше да мрази паките. Не ги разбираше достатъчно добре. Ако Бренан бе в състояние да ги мрази, той би могъл да го прихване от него. Но Бренан не ги мразеше, въпреки че наричаше това война. Играта, която играеше, беше покер с високи залози. Сега трите главни части на протектор се носеха една до друга. Рой се качи в товарното отделение на по-ясния кораб за пръв път от години. Когато зае мястото си на пулта за управление, зелена светлина наводняваше кабината. Той бързо пусна слънчевите екрани. Бренан влезе през херметичната камера, като викаше, надхитрихме ги. Ако бяха направили това преди половин час, щяхме да се изпечем. Мислех, че се използвали акумулираната си енергия. Не, това би било глупаво, но трябва да са доста тъпи. Помислиха си, че ще чакам до последната секунда, преди да разделя корабите. Още не ме познават, ликуваше той. А не зная ти, че имам помощник. Добре, разполагаме с около час, преди да се наложи да излезем. Да се привържем. Рой използва позиционните реактивни двигатели, за да вкара поясния кораб, четвърти в редицата, зад оръжейното отделение на протектор доставяше му удоволствие да борави с пулта да върши нещо градивно във войната на Бренан. През слънчевите екрани частите на протектор блестяха дяволски зелени. Вече се носеха по-отделно в зоната на притегляне на масата отпред. Даде ли именно онази звезда? Не, отвърна Бренан. Ти си я е открил. Имаш това право. Тогава ще я нарека звездата на вспок. Да носи свидетелството за него. Мисля, че му дължим това име, звездата на Вспок, по-късно преименувана в бвс е едно от научния институт на Джинкс, класификация, неутропна звезда, маса, 1,3 пъти по масата на Слънцето. Състав 17,6 км в диаметър неутрони, покрит от 800 метра колабирала материя, покрита от може би 3,5 метра нормална материя. Повърхност на гравитация 1,7 х 10 г, земен стандарт, забележки. Първата открива на някога неизлъчваща неутронна звезда. Нетипична в сравнение с много известни пулсари, по звездите от тип БВС-1 се откриват трудно в сравнение с пулсарите. БВС-1 може да се е появила като пулсар с излъчваща газова обвивка преди от 100 милиона до 1 милиард години, после да е прехвърлила въртенето си по газовата обвивка, като по време на този процес да я е разпръснала. Щяха да минат покрай звездата на Встпук адски бързо. Четирите части на протектор падаха по-отделно. Даже пакският кабел не би могъл да ги държи заедно. Още по-лошо, ефектът на притегляне би издърпал частите в редица с центъра на масата на звездата. Четирите части със свързаните си кабели биха имали напълно различни орбити. По този начин, самоманевриращият товарен кораб можеше да се използва, за да свърже другите части след перихелия. Но Рой и Бренан не можеха да го управляват тук. Кабината на поясния кораб беше на носа, прекалено далеч от центъра на масата му. Рой разбираше това с разума си. Преди да напуснат кораба, той можеше да го усети. Протектор представляваше три отдалечаващи се зелени точки, преди пакският лазер най-после да угасне. После станаха невидими а неутронната звезда беше мътно червено петно напред. Рой почувства как го притегля и опъва аварийните колани. Тръгвай, рече Бренан. Рой се освободи от коланите. Той застана върху прозрачната пластмаса на порта на носа, после се иска тери по стената. Стъпалата бяха направени за изкачване в другата посока. Маневрирането в херметичната камера беше трудно. След минути щеше да е невъзможно още минути и притеглянето щеше да го размаже в порта на носа, като мравка под ток на обувка. Корпусът беше гладък, без дръжки. Не можеше да чака тук. Той увисна и падна. Корабът се отдалечи. Рой видя една маничка хуманоидна фигурка, свита в херметичната камера. После четири слаби проблясъка. Бренан беше взел една от високоскоростните мушки. Стреляше срещу паките. Сега Рой усещаше притеглянето, шепота му във вътрешността на тялото си. Краката му падаха към червеното петно отпред. Бренан падаше след него. Използваше тръбен реактивен двигател. Тегленето във вътрешността му беше по-силно. Нежни ръце при главата и краката му се опитваха да го разкъсат на части. Червеното петно пожълтяваше и светляваше и се приближаваше като огнена топка за боулинг. Мисли за това в продължение на цял час. Бренан го бе изплашил до такава степен. Обмисли го от всякъде и после каза на Бренан, че е луд. Бяха свързани с 3 метров кабел. Кабелът бе опънат, макар че неотронната звезда беше мъничко червено пятно зад тях. И Бренан все още държеше пушката. «Не се съмнявам в професионалното ти мнение», каза Бренан. «Но кой симптом те кара да мислиш така?» «Тази пушка». «Защо стреля по Пакския кораб?» «Исках да го унищожа, но ти не би могъл да го оцелиш». Беше насочил оръжието право към него. Видяхте, гравитацията на звездата щеше да отклони траекторията на куршумите. Помисли, ако наистина не съм с всичкия си, ти би трябвало да поемеш командването. Не е задължително. Понякога лодият е по-полезен от глупавия. Това, от което всъщност се страхувам, е, че тази стрелба срещу пакския кораб може да има смисъл. Всичко друго, което правиш, има смисъл, рано или късно. Ако тя има смисъл, напускам. Бренан следеше товарния кораб с бинокъл. Не прави това, каза той. Разглеждай го като загадка. Щом не съм луд, защо съм стрелял по пакския кораб? По дяволите, дуловата скорост изобщо не е достатъчна. Колко време имам? Два часа и 50 минути. О, -о, -о. До тогава отново бяха на борда на изолираната животоподдържаща система на протектор, наблюдаваха екрана и, в случая на Бренан, настройваха апаратурата. Вторият пакски екипаж падаше към миниатюрното слънце на четири части. Двигателно отделение като двоостра брадва, после животоподдържаща кабина като котийка за хапчета, след това празно пространство от неколко стотин километра, после много по. Голямо двигателно отделение и накрая още една котийка. Първата котийка за хапчета точно минаваше перихелия, когато неутронната звезда избухна. Миг преди това увеличението я е беше показало като мътно-червена топка. Сега на повърхността и се виждаше една малка синьо-бяла звезда. Бялата точка се увеличи и се замъгли. Тя нарастваше върху повърхността, без да вдига каквито и да било облаци. Датчиците и стрелките на Бренан започнаха да тракат и трептят. Това трябва да го унищожи. С задоволство каза Бренан във всеки случай, онези пакски пилоти, навярно, не са много добре. Трябва да са получили известно количество радиация от 31 000 светлинни години, като пътуват зад Босардов реактивен таран. Предполагам, че това беше куршум? Да, стоманен куршум. А се движехме в посока, обратна на въртенето на звездата. Забавих скоростта му достатъчно, за да може магнитното поле да го забави още повече и да продължава да се забавя, докато не удари повърхността на звездата. Имаше някои несигурни моменти. Не бях уверен кога точно ще попадне там. Много ловко, капитане. Задният кораб навярно също го е пресметнал, но не е можел да направи нищо. Сега пламъкът беше лимонено жълт от едната страна на звездата на вспук. Внезапно друга бяла точка проблесна по края. Даже ако са го разбрали предварително, не са можели да бъдат сигурни, че имам оръжието. А освен това имаше само един прозорец, през който да ме последват. Или щях да им пусна нещо, или не. Да видим какво прави последната двойка. Хайде да сглобим отново протектор. Струва ми се, че това отпред трябва да е двигателната част. Точно така работиха часове. Протектор се бе разпръснал доста из космоса. Рой работеше с рамене, прегърбени срещу мъртво-зелената светлина, но тя не се появи втората двойка пакски разузнавачи беше мъртва. По средата на работата спряха, за да наблюдават събития, които се бяха случили преди час. Третата двойка пакски разузнавачи съедини отново корабите си с отчаяна припряност, после използва скъпоценно резервно гориво, за да ускори в посока, обратна на звездата. Така си и мислех, и сумтя Бренан. Не знаят каква е променливата скорост на оръжието, с което разполагам, а не могат да си позволят да загинат сега те са последните. И това ги праща по курс, който ще ги отведе адски далеч от нас. Ще ги изпреварим към дом поне с половин година. Рой Трусдейл беше 39 годишен, когато заедно с Бренан заобиколиха звездата на Вспок. Беше на 43, когато намалиха под Таранова скорост извън системата Епсилон Инди. През онези 4 години имаше моменти, когато Рой си мислеше, че ще полудее. Липсваха му жените. Вече не му липсваше точно Алис Джордан, липсваха му жените, различните завоевания, които бе обичал, стотиците, които беше познавал бегло и милиардите, които не бе имал. Липсваха му майка му, сестра му, лелите му и всичките му предшественички, чак до благородната стел. Липсваха му жени, мъже, деца и старци. Хора, с които да се кара, да разговаря, да обича и да мрази. Прекара една цяла нощ, като плачеше за всичките хора на земята и внимаваше Бренан да не го чуе, плачеше не за това, което щеше да им стори пакската флота, а просто защото не бяха тук или защото той не бе там. Прекарваше дълги периоди в стаята си с заключена врата. Бренан беше поставил на нея ключалка и би могъл да я отвори за 30 секунди. Би могъл да отвори вратата дори само с един ритник, но ключалката имаше психологически ефект и Рой бе благодарен за него. Липсваше му пространството. На всеки случайен плащ на земята можеш да тичаш покривата от влажен, твърд пясък между морето и брега, докато не ти останат сили единствено да дишаш. На земята можеш да вървиш непрекъснато в своята заключена стая на борда на протектор, вече без шума от силното ускоряване на кораба, Рой крачеше безпирно между стените. Понякога самотен, той проклинаше Бренан, че бе използвал всички радонови бомби, иначе би могъл да прекара пътуването в стаза. Чудеше се дали Бренан не го бе направил съзнателно, за да има компания. Понякога проклинаше Бренан за това, че изобщо го бе взел със себе си. Глупава постъпка за такъв интелект. При пълно ускорение протектор би могъл да изпревари втората и третата двойка пакски разузнавачи, без да е необходимо да води сражение. Но гравитация 3 можеше да бъде опасна за Рой Трусдейл не бе от чак толкова голяма полза по време на битките. Дали Бренън не го беше взел само за компания, или като своя города талисман, или той се забавляваше с друга идея. Една от дъщерите на Бренън се беше казвала Естел, нали? Тя би могла да предаде името на собствената си дъщеря, благородната Стел. Това беше сърдита мисъл, че са го взели само, защото принадлежи към рода на протектора, жив спомен за това, за което се бореше Бренън, за да поддържа жив интереса на Бренан към войната. Защото миришеше както трябва. Рой никога не го попита. Всъщност, не искаше да научи. В известен смисъл, ти си подложен на загуба на сетивата. Каза му веднъж Бренан, беше малко преди завоя, след като бяха опитали нещо несъмнено интересно. Бренан играеше ролите на петима специалисти по различни науки и акценти в шестстранна дискусия за свободната воля срещу детерминизма. Не се бе получило. И двамата се вживяваха прекалено. Рой беше започнал да губи желание да говори. «Имаме всички възможни развлечения», каза Бренан. «Но не е и разговор, освен с мен. Иллюзията, която можеш да получиш от мен, е ограничена. Но нека опитаме нещо». Рой не го попита какво има предвид разбра няколко дни по-късно, когато крачеше из стаята си и откри, че гледа надолу от планина. Сега прекарваше вътре повече време от всякога. Бренан често променяше средата. 270 градусовите холографски записи бяха взети от паметта на компютъра и произхождаха от всички светове, освен от Земята. След няколко несполучливи старта, той започна да избягва сцените с хора. Хората изобщо не забелязваха Рой. Държаха се, сякаш не съществуваше. Това му действаше зле. Можеше да седи с часове, вперил поглед в леко неземни пейзажи и му се искаше да е в състояние да се пренесе там. Това също му действаше зле и той ги изключваше. Беше по време на един от тези случаи. Стените около него не бяха нищо друго, освен стени. Когато Рой отново започна да се чуди какво точно планира Бренан на дом. Пакските разузнавачи бяха променили силно посоката си при преминаването покрай неутронната звезда. Сега огромният им радиус на завиване най-сетне ги беше насочил към дом, но ускорението им от 5,5 ге нямаше да компенсира времето, което бяха загубили. Не можеха да настигнат протектор. Един миролюбив народ не би могъл да се убеди лесно да се подготви за радикална отбрана. Трябваше време, за да започнат фабриките да произвеждат оръжие. А колко голяма заплаха представляваше една двойка пакски разузнавачи, Сигурен съм, че могат да унищожат една планета. Трезво каза Бренан, когато Рой го попита. Планетата е голяма мишена, системите за поддържане на околната среда са деликатни и тя не може да избяга като бусардов реактивен таран. Освен това, пакският разузнавач вероятно е създаден да унищожава планети. Ако не може да направи това, каква полза от него? Ще имаме по-малко от година, за да ги подготвим. Не се притеснявай, достатъчно дълго е. Дом вече има комуникационни лазери, които могат да стигнат до земята. Това говори добре за точността и мощта им. Ще ги използваме като уръдия. Аз съм разработил и проекти за построяване на оръжия с индуцирана гравитация. Но ще ги построят ли? Те са миролюбиви хора в стабилно общество. Ще ги оговорим. Като стоеше в стаята си и се взираше в пуст, бурен морски пейзаж, Рой се чудеше на Бренановия оптимизъм дали вече не му беше чужд начинът на мислене на гледачите, вече не поемам рискове, беше казал веднъж Бренан. Е, на дом никога не бяха водени войни, според записите на комуникациите им с земята. Романите им рядко се занимаваха с проблема за насилието. Веднъж бяха използвали бомби, за да оформят пристанищата си, но вече си имаха пристанища и сега вече дори не съществуваха фабрики за такова производство дали Бренан не беше доловил нещо в романите им, някакво скрито насилие, което Рой не бе забелязал, един ден му просветна, че има изход. Беше ужасяваща мисъл, изобщо не я спомена на Бренан. Страхуваше се, че е доказателство за собствената му лудост. Съзнателно възобнови дългите си разговори с Бренан и се опита да прояви известен интерес към предсказуемия курс на оставащите пъки. Направи предложение за холограмите в кабината си и игра на домино. Започна да се превръща в планина от мускули. Понякога изпитваше страхопочитание към себе си. Научи ме да се бия с пъките. Помоли веднъж той Бренан. Изключено, отвърна Бренан. Може да се наложи. Ако някой от тях някога поиска да вземе заложник гледач. Добре, хайде. Ще ти покажа. Разчистиха салона за упражнения и започнаха да се бият. След половин час Бренан го уби 30 на пъти като отблъскваше каратистките му удари с изящна точност. После позволи на Рой да го удари няколко пъти. Рой му нанасяше убийствени удари с настървен ентусиазъм, който може би говореше нещо на Бренан. Бренан даже призна, че го е боляло, но Рой беше убеден. И те направиха боевете част от програмата си. Имаше всевъзможни начини за убиване на времето. Е, времето минаваше. Понякога пълзеше мъчително бавно, но винаги минаваше. В системата Епсилон – Инди имаше тяло с размерите на Юпитер. Годзила, Епсилон, Инди Пето Римско беше в страни от пътя на протектор, а те се движеха с 4600 км в секунда. Но Бренан зави леко, за да покаже на Рой прекрасната гледка. Плъзнаха се покрай блестяща прозрачна сфера от ледени кристали. Това беше троянският пункт на Годзила и приличаше на огромна играчка за коледна елха, но за Рой беше като пътен надпис «Добре дошли» започна да вярва, че ще успеят. Два дни по-късно, при скорост 1600 км, сек, Тарановото поле вече не беше от никаква полза. Бренан го изключи. Дом е на 42 часа. Рече той. Бих могъл да се гмурна в слънцето и да използвам Тарановото поле в слънчевия вятър. Но защо по дяволите? Имаме достатъчно гориво, а и някак си усещам, че с нетърпение чакаш да се приземим. Колко странно! Захили се жадно, Рой. Не, че не ми беше приятна твоята компания. Виждаше дом на екрана на телескопа. Приличаше на Земята. Дълбо, косиньо небе се преплиташе с мразовито белите облаци, а очертанията на континентите бяха почти невидими. Усети пулсиране в гърлото си. През тази изминала година, холограмите в стаята му бяха показвали само сцени от дом. Слушай, рече той. Ще чакаме ли да пристигне ферибота, или просто ще се спуснем? мисля, че трябва да оставя протектор в далечна орбита и да се приземим с товарния кораб. Може да ни трябва, за да заредим протектор с гориво. Домяните не са постигнали много с ресурсите на астероидите си. Може изобщо да нямат товарни кораби. Добре, преди да превключиш на несистемен двигател, защо просто да не отида в товарния кораб и да не го подготвя? Бренан го изгледа за миг беше един от тези замислени погледи, които понякога караха Рой да си мисли, че е направил глупаво предложение. Но, хубаво. Това ще ни спести време. Обади ми се, когато се качиш на борда. Дом вече се виждаше с просто око. Бяла звезда, недалеч от слънцето. Рой се качи на борда, съблече костюма си, отиде на пулта за управление и се обади на Бренан. Скоро след това, протектор отново беше под натоварване и се насочваше към дом при домска гравитация. Рой започна прегледа си животоподдържащите системи. Всички бяха наред. Двигателната система също, доколкото можеха да покажат уредите. Рой се тревожеше, че дюзата може да е изкривена от силата на притегляне на звездата на вспок. Не бяха имали възможност да я проверят, а и нямаше да имат, докато товарният кораб не се отделеше от протектор. Нямаше какви съоръжения за приземяване да проверява. Щеше да кацне в някое пристанище. Корабът щеше да плава. Прегледът му отне 12 часа, после направи почивка, за да подремне. Бренан вече трябваше да се е свързал с някой кораб, насочил се към космическия порт на дом. След още 12 часа, придомската гравитация спа по-малко и по-леко. Събуди се в неясната светлина и се сети за странните си подозрения към Бренан. На лицето му се плъзна слаба усмивка. Отново си ги припомни, като очакваше да види колко са смешни. Тогава бе страдал от някаква параноя. Човекът не бе създаден да живее заключен с не съвсем човешко същество в продължение на 6 години. Отново си припомни подозренията и те бяха логични. Идеята все още беше ужасна, но Рой не успя да открие логически пропуск. Това го разтревожи, а и все още не знаеше какво точно планира Бренан на дом стана и обиколи кораба. Намери нещо, което Алис бе оставила на борда много отдавна. Бои за костюм под налягане. На гърдите на костюма на Рой никога не бе имало рисунка. Той го сложи на един стол и застана пред него в очакване на вдъхновение. Но вдъхновението представляваше жива флуоресцентна мишена. Мухлю, ако беше прав, но не можеше да е прав, обади се на Бренан. Забрави го. Тук всичко е наред, каза Бренан. Как са нещата при теб? Отлично, доколкото мога да преценя, без всъщност да съм управлявал кораба. Добре. Рой откри, че глупаво се опитва да разчете изражението на твърдото му лице. Бренан преди известно време ми дойде нещо на ум. Никога не съм го споменавал. Преди около две и половина години. Помислих си, че нещо те безпокои, освен липсата на харем. Може би съм луд, рече Рой. А може да съм бил луд тогава сетих се, че ще ти е много по-лесно да оговориш населението на дом да подкрепи твоята война, ако първо. Почти не можеше да го изрече. Но разбира се, Бренан се беше сетил за това. Ако първо засееш планетата с дърво на живота, това не би било добре. Не, не би било. Но моля те, обясни ми защо не е логично. Не е логично, отвърна Бренан. Ще трябва прекалено много време, за да порасне. Да, в изблик на облегчение, каза Рой. Да но ти не ме пускаше в хидропонната градина. Не беше ли, защото някой вирус можеше да се докопа до мен? Не, беше, защото миризмата щеше да стигне до теб и щеше да изедеш нещо. А същото се отнасяше и за градината на Коболт. Точно така. Градината, в която заедно с Алис се скитахме, без изобщо да усетим някакъв мирис. Сега си по-възрастен, идиот такъв. Загуби търпение, Бренан. Да, разбира се. Извинявай, Бренан. Трябваше да се досетя за всичко това. Бренън да загуби търпение. Бренън. По дяволите, Бренън, бях само с месец по-възрастен, когато ми каза никога да не влизам в хидропонната градина на летящия холандец. Овладей се, рече Бренън и изключи. Рой се отпусна назад в аварийното кресло. Беше потиснат. Каквото и друго да беше, Бренън бе приятел и съюзник. А сега, сега съвсем внезапно, протектор, се разтърси под тройното гравитационно ускорение. Рой потъна назад. Остата му се разтвори широко от шока. После с всичката сила на вече масивната си дясна ръка, той се протегна към пулта и откри един червен бутон. Беше с секретна ключалка. Ключът беше в джоба му. Рой бръкна в него, като проклинаше между зъби. Бренан искаше да го обездвижи. Нямаше да се получи. Той преодоля притеглянето, отключи и натисна бутона кабелът, който го свързваше с протектор, се освободи. Рой падаше. Трябваше му цяла минута, за да включи двигателя. Започна завой под 90 градуса. Протектор, навярно, не би могъл да повтори радиуса на завиване на по-малкия товарен кораб. През порта той гледаше как пламъкът от двигателя на протектор остава в страни. Видя го да изчезва. Защо Бренан бе изключил двигателя? Няма значение. Следваща стъпка. Комуникационният лазер, и да предупреди дом. Ако предположеше, че е прав, но сега той не посмя да предположи нищо друго. Бренан би могъл да се оправдае по-късно сам, да се прехвърли при космонавти от дом, без да носи нищо, освен костюм, под налягане и да им разкаже как Рой бе полудял. И навярно щеше да е истина. Той насочи комуникационния лазер към дом и започна да го настройва. Знаеше частотата, която му трябваше и мястото ако беше от дясната страна на планетата. Какво щеше да направи сега Бренан? Какво можеше да направи? Щеше да направи това, което можеше. Протекторът няма много свободна воля, а в уражейното отделение на протектор имаше адски много уражие. Щеше да убие Рой Трусдейл. Дом изглежда се обръщаше с неправилната страна. Колонията беше колкото средно голяма държава, но глупаво бе обърнала гърба си. Къде ли беше убийственият лъч на Бренан, той трябваше да го използва. А двигателят на протектор все още беше изключен. Не се опитваше да го преследва. Дали Бренан още беше на борда на кораба? Тогава Рой видя възможност. Нерационална, но време за мислене нямаше. Той използял от аварийното кресло и слезе по стълбата. Оръжията бяха в херметичната камера, а вътрешната врата още беше отворена. Рой се хвърли вътре, грабна един от лазерите до стената и скочи назад – преди вратата да се затвори. Тя не бе помръднала, но ако Бренан не беше на борда на протектор, тогава, колкото и да беше ирационално, Бренан трябва да се опитваше да спаси положението и него. За да стори това, трябваше да влезе в товарния кораб. Подвиг на невъзможен героизъм. Но Рой можеше да го види, как оставя двигателя на автоматично изключване и изкача от херметичната камера, точно когато освободи кабела. Скача върху корпуса, и закача за него въже, преди Рой да може да покачи натоварването. После се спуска по въжето до камерата. Невъзможно ли? Какво бе невъзможно за Бренан? Рой държеше оръжието в готовност и очакваше вътрешната врата на херметичната камера да се затвори. Отговорът дойде с бученето и взрива зад него. Със съскащ писък на въздух за дишане, Бренан чудовището влезе през корпуса от към туалетната на кабината, мина през вратата на туалетната, и я затвори меко след себе си. Вратата не беше от материала на корпуса, тя се свиваше леко при налягане, но издържа. Рой вдигна пушката. Бренан хвърли нещо. Движеше се прекалено бързо, за да го види и оцели Рой в горната част на дясната ръка. Коста се счупи като кристал, Рой се завъртя под 90 градуса от удара, а ръката му се извади от рамото като нещо мъртво. Лазерът отскочи от стената и падна до него той го вдигна с лявата си ръка и престана да се върти. Бренан беше застанал като бейсболен играч, подаващ топка. Държеше мек въглероден диск с големината на на шайба. Рой стисна лазера. Защо Бренан не хвърляше диска? После сложи пръст на спусъка. Защо Бренан не хвърляше диска? Той стреля. Бренан отскочи в страни невероятно бързо, но не колкото светлината. Рой насочи лъча след него. Той разсече тялото на Бренан точно под кръста. Бренан падна, разрязан наполовина. Ръката не го болеше изобщо, но звукът от падането на Бренан го нарани ужасно. Той погледна към ръката си. Беше отпусната и подута като пъпеш, а от мястото, където се бе показало парче кост, течеше кръв. Рой погледна обратно към Бренан. Това, което беше останало от него, се изправи на ръцете си и се приближи към Рой. Рой отскочи до стената кабината ставаше все по-закръглена. Шок! Той се усмихна, когато Бренан дойде по-близо. Туш, масир, каза той. Ти си ранен, рече Бренан. Всичко наоколо посивяваше и губеше цвета си. Рой разбра, че Бренан разкъсва ризата му, за да завърже турникет по трамото му. Бренан му говореше монотонно, независимо дали очакваше Рой да го чуе. Можех да те убия, ако не ми беше роднина. Глупаво, глупаво, Таванът може да падне отгоре ти, Рой. Рой, слушай, ти трябва да живееш. Може да не повярват на информацията в компютъра. Рой, по дяволите, слушай. Рой припадна. Не беше на себе си през по-голямата част от това, което последва. Успя да обърне товарния кораб към дом, но техниката му се бе влошила и той извива външна орбита. Корабите, които дойдоха след него, бяха предназначени за изследване на вътрешната система успяха да върнат Рой, трупа на Бренан и компютъра от борда на протектор. Самия протектор трябваше да изоставят. Раната на ръката му изглеждаше достатъчно обяснение за състоянието на кома, в което го завариха. Измина известно време, преди да разберат, че болестта му е друга. До тогава двама от пилотите бяха повалени от нея. Пилето е начинът на яйцето да направи ново яйце – Самуел Бътлър. Самюл Бътлър, 1612-1680 английски поет и сатирик. Бележка на преводача, всеки човешки протектор трябва да се събужда така. Един пак се събужда разумен за пръв път. Човешкият протектор има човешки спомени. Той се събужда с бистър ум, спомня си и мисли с известен срам. Бях глупав. Бял таван, чисти, груби завивки и мек дюшек. Подвижни пастелни паравани от двете ми страни. Прозорец пред мен, виждат се ниски, извити дървета на някак си разпокъсана морава, цялата окъпана от слънчева светлина, която е малко оранжева, за да е на земята. Примитивни съоръжения и много пространство. Намирах се в домска болница и знаех, че съм бил глупав. Ако Бренан само беше, но той не би трябвало да ми каже нищо. Толкова близо до дом, разбира се, се е заразил сам. Трябвало му е само да знае, че той или трупът му е стигнал на дом и ме беше оставил да го хвана. Същото разсъждение. Беше ми казал повечето неща. Това, което всъщност целял там, отвъд ръба на нашата слънчева система, без припасите си от дърво на живота, останали на Марс, бил вариант на вируса на дърво на живота, който да можел да вирее в ябълка, нар или нещо друго. Това, което получил, бил вариант, способен да вирее в сладък картоф, отгледан в талия фокис. Но някъде там той открил, или създал и вирус, който можел да вирее в човешко същество. Именно това планираше да посее на дом. Подал номер по отношение на една беззащитна колония. Такъв вирус, навярно, не би се ограничил само до подходящата възрастова граница. Той би убил всеки, които не е между. Ако се приемат широки граници, 40 и 60, дом би завършил като свят на бездетни протектори и Бренан би имал своята армия. Аз станах и стреснах сестрата. Тя беше от другата страна на гъвкавата, пластмасова стена. Бяхме заключени с инфекцията си. Имаше две редици легла и на всяко от тях полупроменен протектор, проявяващ признаци на глад. Навярно всички протопротектори на дом бяха точно в тази голяма стая. Всичките 26 ма. А сега какво? Обмислих въпроса, докато сестрата викаше лекар и лекарят навличаше костюм под налягане. Много време. Мислите ми се движеха толкова бързо повечето проблеми не оставаха такива достатъчно дълго, за да представляват интерес. Проверих логическата верига на Бренан. После започнах отново. За момента трябва да вярвам на това, което каза Бренан за самите пъки. В неговата картина нямаше противоречия, бе излъгал блестящо, ако изобщо бе излъгал. А аз не бих могъл да открия мотив за това. Имах възможност да наблюдавам лично пакските кораби, през уредите на Бренан. Е, бих могъл да ги проверя и като сам построя генератор на индуцирана гравитация. Руса млада жена мина през заместителя на херметична камера. Аз я оплаших с това, че бях едновременно грозен и подвижен. Жената любезно се помъчи да го скрие. Нуждаем се от храна, казах и аз. Всички ние. Щях вече да съм умрял, ако не носех на себе си много излишно мускулно тегло, когато се заразих. Тя кимна и поговори с сестрата с малък микрофон. Тя ме прегледа. Аз си казах точно толкова, колкото да я разтревожа ужасно. Трябваше да съм умрял или усъкътял от артрит, според законите на медицината. Направих и няколко упражнения, за да й докажа, че съм здрав, но само толкова, за да не разбере колко съм здрав. Тази болест не усъкътява, казах и аз. Ще можем да водим нормален начин на живот, щом инфекцията се развие до край. Тя поразява само нашия външен вид. Забелязахте ли? Жената се изчерви. Наблюдавах как спори сама с себе си, дали да ми каже, че съм загубил всяка надежда за нормални сексуални връзки. Накрая реши, че все още не би могла да го стори. Ще трябва да направите някои приспособления. Деликатно каза тя. Предполагам, тази болест от земята ли е? Не, от пояса за щастие. Така може да се контролира много по-лесно. Всъщност, мислехме, че е изчезнала. Ако знаех, че има дори най-малка вероятност. Надявам се, че можете да ми кажете нещо за лечението. Не бяхме в състояние да лекуваме когото и да било от вас, обясни тя. Всичко, което опитахме, влуши нещата още повече. Дори антибиотиците. Загубихме двама от вас. Състоянието на другите не изглежда да се влушава, затова просто ви оставихме без лекарства. Добре, че сте спрели преди да стигнете до мен. Думите ми се сториха груби. Само да знаеше. Аз бях единственият човек на дом който бе чувал за света пак. Прекарах следващите няколко дни, като хранех на сила другите пациенти. Не биха се хранили сами. Нормалната храна няма вкуса на дърво на живота. Всичките бяха полумъртви. Бренан бе знаел какво прави, когато ме беше оставил да натрупам цялото това излишно мускулно тегло. Междувременно научих каквото можах за промишлеността на дом. Използвах записите от болничната библиотека планирах възможните защитни стратегии срещу пакско нападение, като използвах 2 милиона вероятни гледачи, щеше да ни се наложи да установим диктатура, просто нямаше време за нищо друго и по този начин щяхме да загубим част от населението. И точно 26-ма протектори обмислиха альтернативни защитни планове с 24-ма и 22-ма протектори, в случай, че не всички успеят да оцелеят след прехода. Но това бяха само мисловни проблеми. 26-ма изобщо не бяха достатъчни, не и според това, което бях научил за равнището на домската цивилизация. Когато другите пациенти се събудеха, щях да им изложа проблема. Те знаеха повече за дом. Можеха да намерят решения, различни от моите. Чаках. Имаше време. Пакските разузнавачи бяха на 9 месеца разстояние. Разработих начини за унищожаването на дом, като използвах пакската разузнавателна двойка. Преправих протектор, възоснова на онова, което бяхме научили от пакските разузнавачи, след като Бренън го бе построил. След 6 дни започнаха да се събуждат. 24-ма. Докторите Мартин и Колос се бяха заразили от пациентите си. Все още се изменяха. Беше забавно да разговарям с хора, чието умове бяха като моя собствен. Бедният Бренан. Говорих бързо, защото знаех, че земният ми акцент би ме направил неразбираем за всеки гледач, който може да слуша. Докато говорех, те се движеха из стаята, като изпробваха мускулите и новите си тела, и въпреки това, знаех, че не пропускат нито дума. Когато свърших, прекарахме няколко часа в обсъждане на положението. Трябваше да научим дали Бренън не бе фалшифицирал вида на пакските разузнавачи и пакската флота. Имахме късмет. Лен Бестър беше монтьор на двигатели и бе в състояние да конструира генератор на индуцирана гравитация. Той каза, че е възможно и ни изложи достатъчно теоретични постановки, за да ни убеди, каза ни и как би могъл да бъде направен, за да върши работа. Решихме да приемем за истина гравитационния телескоп на Бренан и Пакската флота. Иначе имаше начини да е подправил онова, което бях видял от разузнавачите не бе възможно да получим други доказателства за версията на Бренан, освен вътрешната и логичност, в която също се убедихме. Разработихме плановете си в съответствие с нея. Разбихме пластмасовата херметична камера и се пръснахме в болницата. Всичко свърши преди болничният персонал да разбере какво става. Затворихме ги, докато вирусът на дървото на живота не ги приспеше. Мнозина искаха да продължат да се грижат за пациентите си. Позволихме им, но трябваше да унищожим всички медицински резерви. Имаше опасност, когато хората започнаха да припадат от вируса на дървото на живота, другите да поразят физиологията им с опитите си да ги лекуват. После полицията на Клейтаун обкръжи болницата, но до тогава можехме да приемем, че всички вътре са се заразили. През нощта се разпръснахме. През следващите дни нападахме болници, аптеки и единствения фармацевтичен завод. Разрушихме телевизионните станции за да забавим разпространяването на новините. Хората щяха да изпаднат в паника, ако научиха за новата болест, която отнема умовете на жертвите си. Щяха да намерят истината за не по-малко ужасна. Паниката беше достатъчна. Населението на дом се сражаваше. Сякаш срещу него бяха всички дяволи на Ада. Така загинаха десетима от нас, хванати в клопка и длъжни да не убиват потенциални протектори. А други шестима бяха хванати, опитвайки се да спасят семействата си, като ги екипираха с костюми или палатки под налягане, за да задържат вируса и да ги скрият където могат. Трябваше да ги убием. Затворихме ги, докато въпросните гледачи не загинаха или не започнаха прехода. След седмица всичко свърши. След още три седмици започнаха да се събуждат. Заехме се да градим защитата си. Стори ми се е единствено разумно да романизирам този доклад. Така че голяма част от него е само предположение. Никога не съм познавал Лукас Гарнер, Ник Сол, Вспок, Ейнер Нилсън и други. Можете да приемете Троздейл като действителен герой на основата на това, че не бих излъгал без причина. Останалите навярно са достатъчно точни. Все пак Бренан го каза пръв. Не съм уверен, че още нося името, с което съм роден. Рой Троздейл беше друг. Рой Троздейл трябваше да умре и го очакваше, като се опитваше да предотврати това, което бях сторил на дом. Имахме основателна причина да не пращаме това съобщение назад към човешкия космос. Още не, Бренан беше прав. Съществуването на протектори щеше да промени развитието на човешката цивилизация. По-добре е да мислите за дом като за неуспяла колония, унищожена от болест. Ако други изследователи се разболеят от нея, те или ще умрат по време на прехода, или ще се събудят като протектори, ще се огледат. И ще стигнат до същите заключения като нас. Протекторът няма много свободна воля, но пакската флота остава пред нас, макар че пакските разузнавачи ги няма. Беше забавно. Разположихме фалшиви градове по целия дом, просто градски светлини, очертания на магистрали и източници на горене, като заместители на електроцентрали. Почти е сигурно, че можем да унищожим тази флота, но колко още ги следват? дали корабите от втората флота не са модифицирани и усъвършенствани. Ако оцелеем толкова дълго, ще трябва да проследим пътя им обратно до експлозията на ядрото. Ако загубим една или друга битка, някой оцелял ще прати това съобщение във всеки свят от човешкия космос. В такъв случай, Бренан трябва да е скрил надписани колби с вируса така, че да могат да бъдат намерени. Проверете двойника на Стоунхендж. Потърсете пакет, орбитиращ около петно неутрони. Ако не успеете, можете да намерите товарното отделение от кораба на вспук на Марс. Проверете стените за парчета от корен, съдържащи вирус на дърво на живота. Ако не успеете, дом е в отвратителна форма за колонизиране, но атмосферата е все още пълна с вирус на дърво на живота. Не превръщайте никого в протектор, ако има деца. Вие ще бъдете по-умни от нас. Ще можете да ги унищожите. Но не чакайте. Ако това съобщение стигне до вас, значи пакската флота, която бе достатъчно силна, за да ни разбие, следва точно зад този лазерен импулс, почти със светлинна скорост. Сега се размърдайте. С Богом и късмет. Обичам ви.